34. Данко Ори се отдалечаваше с колата от гаражните клетки, опитвайки се да пресметне колко часа сън му се събираха за последните 3 дни. 8 може би. От преумора беше изпаднал в състояние на превъзбуда. Предметите добиваха остри очертания, звуците ставаха пискливи, а мислите изскачаха в съзнанието му като някакви създания, които бяха чакали скрити в храстите. Знаеше, че трябва да се прибере вкъщи, да си вземе душ, да се добере до леглото и поне за малко да поспи. Кожата го сърбеше така, сякаш някакви дребни насекоми пълзяха по цялото му тяло. Нямаше да е лошо да смени чершафите. За момент се пренесе в старото си жилище, онова, от което Маги го беше изхвърлила и където слънцето надничаше през задните прозорци вечер, когато той се прибираше вкъщи уморен, а малката му дъщеря се покатерваше в скута му. Кори спря колата, слезе и си запали цигара. Беше влажен и сив след обед, но беше тихо и нямаше вятър. Есенните листа висяха отпуснато от клоните на чинара, който се издигаше в средата на малката затревена площ. Той затвори очи за момент, но от умора земята сякаш се завъртя под краката му и той отново ги отвори. Тази част на Лондон му беше абсолютно непозната. Слънцето се беше скрило зад плътните сиви облаци в небето и той не можеше да се ориентира къде беше реката. От двете страни на улицата бяха наредени малки магазини, дюнерджийница, заведение за пържена риба с картофки, заложна къща, магазини за домашни потреби, офисна погребално бюро с увехнали лилии на прозореца. Над тях имаше апартаменти, но беше невъзможно да се разбере кои бяха обитавани и кои празни. По-нататък се откриваше цяла мозайка от ниски сгради, предназначени за леката промишленост, автоморги, депа за бусове. Кори видя, че имаше и фитнес зала, но вратите й бяха заковани, а стъклата на прозорците разбити. Той допуши цигарата си, хвърли фаса и го размаза стока на обувката си. После се качи в колата. Както беше очаквал, огледът на гаража от криминалистите не беше довел до почти никакви резултати. Вътре нямаше следи от човешки тела. Почти сигурно беше, че убийствата са били извършени на друго място. Имаше множество пръстови отпечатъци, но нито един от тях не беше на Дийн Рив. Десетки хора бяха минавали по тясната алея и бяха хвърляли всякакви буклуци, които полицията прилежно беше прибрала, кондоми, опаковки от чипс, вълмо от косми, които в крайна сметка се оказаха кучешки, и какво ли още не, но нито един от тези буклуци не ги отведе до някаква следа. Гаражите бяха собственост на човек на име Джордж Пиърсол, който имаше строителна компания в Суиндън. Те, от своя страна, бяха пренаемани за всякакви цели, на базата на устни договорки и срещу пари в брой. До момента не бяха установили от кого Рив е наел своя гараж. Фелпс беше проучвал всякакви сайтове, за да разбере откъде са били взети фризерите, и също беше ударил на камък. Нямаше начин да се проследят продажбите на употребявани фризери. Кори тъкмо щеше да запали колата, когато телефонът му иззвъня. Не разпозна номера на екранчето. Дан Кори. Кой се обажда? Името ми е Ели Ханан. Не ме познавате. Бях колежка на Лиз Барън. Попаднах на името ви в едни нейни бележки. Кори мислеше усилено. Не знаеше какво да каже. Още ли сте на телефона? Моментът не е подходящ, каза той. Всички сме съкрушени от това, което се случи с Лиз. Предполагам, че и с вас е така. Помислих си, че бихме могли да поговорим. Казах ви, че моментът не е подходящ. Може ли да се чуем по-късно? Да, каза Кори. По-късно. Би казал всичко, за да я махне от линията. Той приключи разговора, включи двигателя и потегли. Сивото небе и плоският бетонен пейзаж очевидно му действаха зле на психиката. Онази изоставена автомивка. Онзи пункт, където продаваха стъкло. Онова място, където продаваха автомобилни гуми, с цял куп мъже, които сновяха вътре. Или онази голяма сграда, претъпкана с всякакви непотребни вещи, от които хората искаха да се отърват. Отвън на тротуара имаше ръждясали бебешки колички, ръчни колички, натрупани един върху друг столове и два големи метални канцеларски шкафа. Кори стигна до сградата и спря отпред. Излезе от колата, върна се малко назад и надникна през двойната врата. Точно насреща на един широк рафт бяха струпани стари принтери. Кой, за Бога, си купува принтери втора ръка? Кори влезе вътре. Помещението беше доста обширно и беше претъпкано с неща, които на пръв поглед си бяха направо за сметището, но тук бяха сортирани в приблизителни категории.
Принтерите се намираха до компютри с прашни екрани и висящи кабели. Компютрите бяха до телевизорите, някои от които напомниха на Клори за телевизора на баба му, когато той беше момче. Имаше огромни тонколони, DVD-та, кутии с мобилни телефони. Отляво един до друг бяха наредени велосипеди и след малко един млад мъж докара още два през вратата отзад. Появи се и друг мъж, който носеше голяма кутия, очевидно тежка. Клори забеляза, че още няколко души работеха в помещението, полускрити от купищата стари вещи. Клори пристъпи по-навътре. Виждаха се кухненски миксери, матраци, пластмасови коледни дръвчета, шезлонги, вили, шпакли. Имаше два електрически триона стъпи зъбци. Имаше шкафове и ракли с всякакви форми и размери. Прахосмукачки. Кофи и мопове. Микровълнови печки, фурни, котлони. Тенджери и тигани. Купище на щърбени чинии. Стари врати. Гумени ботуши. А в далечния край имаше хладилници. И фризери. Нужда от помощ. Клори се обърна. Пред него стоеше мъж, огромен, с розово лице и плешива глава и с сини очи, които като че ли не понасяха дневната светлина. Мъжът се усмихваше, разкривайки дребни жълти зъби, но усмивката му изчезна, когато Клори му показа полицейската си карта. Опитвам се да разбера откъде са дошли едни фризери. Фризери. Клори посочи с ръка през рамото на мъжа. Нали знаете какво е фризер? Той извади снимките от чантата си. Познати ли са ви? Не. Дори не ги погледнахте. Мъжът плъзна поглед по снимките. После сложи пухкавите си длани в джобовете на широкото си долнище и зачака. Било е преди около месец, каза Клори. Може би два. Тук не правя нищо нередно. Хората донасят неща, които вече не им трябват. Или ние ходим и ги събираме. Правим им услуга. Не ви обвинявам за нищо. Както вече казах, фризерът е просто фризер. А какво ще кажете за този човек? Клори извади снимката на Дин Риф. И този път мъжът едва я погледна. Съжалявам, каза той. Важно е. През рамото на мъжа Клори виждаше човешки фигури, които бяха в непрекъснато движение. Всички бяха мъже, всички бяха млади, едни бяха заети с сортиране на всякакви вехтори, други тътреха откраднати вещи по мръсния пот. Нали не искате да ви се меся в бизнеса? Не правя нищо нередно. Тогава погледнете снимката. Погледнете я както трябва и ми кажете дали сте виждали този човек. И ако реша, че полагате необходимото усилие, за да ми помогнете като съвестен гражданин, тогава няма да ви задавам други въпроси. Имам предвид въпроси, на които няма да имате никакво желание да отговорите. Розовото лице на мъжа потъмня. Взе снимката и се вгледа в нея. Отдалечи я от себе си, а после я приближи на 2-3 см от очите си. Завъртя я, наклони я, сякаш от нея щеше да се покаже нещо скрито. Съжалявам. Ние вземаме от хората вещи, които те не желаят, и им даваме такива, които желаят, а те ни плащат за това и аз повече не мисля за тях. Клори въздъхна и му подаде служебната си визитка. В случай, че си спомните нещо. Мъжът я пъхна в задния си джоб. Добре, каза той, обърна се и се отдалечи. Звезда, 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 35. Този следобед Фрида събуди Лола в 4 часа. Тя се беше свила на кожения диван в гостната, а до рамото й лежеше старата полусляпа котка. Колко време съм спала? Не повече от час. Реших да те събудя, за да можеш да спиш добре през нощта. Как се чувстваш? Добре съм. Разбира се, че не си добре. Но сега трябва да отидем да напазаруваме. Можеш да се престориш, че си добре, като вършиш нещо обичайно. Това ще ми помогне ли? Не знам, но ще ни помогне да си приготвим вечеря. В края на улицата имаше малък магазин. Докато Фрида оглеждаше стоките по рафтовете, Лола местеше поглед ту насам, ту натам, а после и към изхода. Очите й нервно проблясваха. Какво искаш за вечеря? Попита я Фрида. Лола се обърна към нея с замаяно изражение. Не знам. Фрида купи карфиол, малко сирене чедър, краве масло, мляко и полуизпечена багета. Тя добави в кошницата и малко бурканче горчица, два шоколада, ябълки, буркан конфитюр и малко овесени ядки. Ще си направим овесена каша, каза тя. После отиде до щанда за вестници и взе 6 национални всекидневника, като ги сгъна така, че да скрие техните набиващи се в очи заглавия и снимките на Джес, широко усмихната, с тръпчинки на двете бузи.
Докато плащаше, забеляза нещо зад штанда. Една от тези, посочи Фрида към бутилка уиски. Никога не пие уиски, каза Лола. Мирише ми на дезинфектант. Все едно, че пиеш смес от кал и огън. Това хубаво ли е? Когато се прибраха, Лола седна в кухнята с чаша чай и книга от Джералд Дарил, а Фрида отиде в дневната с всички вестници и започна да ги разгръща един по един. Всички пишеха за убийството на Джес Колбек, 21 годишна, жестоко убита в жилището си, и всеки от тях го свързваше с серията от убийства, заляла Лондон, която няколко от вестниците наричаха епидемия. Имаше снимки на Дъгдейл, на останалите жертви. Имаше коментари и интервюта с приятели на Джес, но не и с родителите й, които бяха твърде разстроени. Джес беше единственото им дете. Фрида изчете всичко, напълно съсредоточена в текста. Това и отне доста време и когато накрая приключи, събра вестниците и ги отнесе в стаята си, където ги сложи така, че да не се виждат. После Фрида отиде в кухнята и приготви вечеря от сирене, карфиол и горчица, която хапнаха с резенчета от багетата. Ястието беше вкусно и засищащо и тя се зарадва, когато Лола си сипа допълнително. След вечеря двете отидоха в дневната. По всички етажерки се виждаха порцеланови фигурки на котки, а на стената беше окачена голяма фотография от Венеция. Фрида отвори бутилката уиски и наля помалко в две широки чаши. Тя подаде едната на Лола, която отпи от течността и се закашля. Нужна е практика, обади се Фрида. Лола кимна и предпазливо отпи малка глътка, след което присви очи и сбърчи нос. Пари на гърлото. Тя остави чашата си на малката маса. Ти си преживяла ужасни неща. Неща, свързани с насилие. Не си ли обсебена от тях? Ти ме видя край гроба на Санди. Всичко, което ти се случва, става част от теб. Той като храната, която поглъщаш, смиваш я, а веществата, които тя съдържа, минават през целия ти организъм. Фрида отпи глътка уиски и тръсна глава. Нямам точните отговори. Не можем да принудим себе си да забравим. Не бива да забравяме. Но има начини за помнене, които са полезни, и начини за помнене, които не са. Не бива постоянно да си припомняме лошите неща, които са ни се случили в миналото, все едно искаме да ги излъскаме и да ги запазим. Тя погледна Лола с сериозно изражение. Било е ужасно. Ако си мислиш, че не разбирам ужаса, който си преживяла, лъжеш се. Можеш да приемеш случилото се и да се опиташ да се справиш. Не му позволявай да надделее над теб. Лола я погледна стреснато. На кръглото и лице очите изглеждаха огромни. Да надделее над мен. Какво искаш да кажеш? Фрида пресуши чашата си. Това е нещо, над което си струва да помислиш. Фрида се събуди от някакъв шум. Тази къща, естествено, беше заобиколена от всякакви шумове. Край нея минаваха коли. В далечината се чуваше грохотът на преминаващ влак. Мъж и жена си крещяха, изричайки ужасни неща, за които щяха да съжаляват на сутринта. Но сега беше различно, звукът беше висок и пронизителен. Фрида свали ципа на спалния чувал, който беше купила за себе си, излезе от стаята си и отиде в по-малката стая, където спеше Лола. Тя се беше свила в леглото, ръцете й обгръщаха главата й, мяташе се насам-натам и викаше. Фрида седна до нея и сложи ръката си на рамото й. Лола подскочи, сякаш през нея беше минал електрически ток, и се обърна към Фрида с ококорени очи. О, не! Изстена тя. Не, не, не. Моля? Тук съм. Фрида. Кажи ми как се чувстваш. По-добре е да не знаеш. Но аз искам да знам. Лола седна в леглото, притегляйки завивките около себе си. Добре. Ще ми се да съм умряла, макар че това едва ли ще помогне. Няма да помогне. Ти не разбираш, каза Лола. Не можеш да разбереш. Аз не знам какво да правя с себе си. Какво да правя? Не мога да понасям това чувство. То ме раздира отвътре. Двете седяха мълчаливо известно време. Знаеш ли, има една теория за човешките индивиди, започна Фрида. Ние не сме много бързи, нито сме много силни. Но в еволюцията си сме постигнали предимство пред животните. Можем да тичаме или да вървим и така да продължаваме напред. Животно като Елена, например, може да ни надбяга за известно време. Но ние ще продължим да го преследваме час, два, три и накрая Еленът просто ще се предаде. Ще спре да тича, ще легне безсилен на земята и ще бъде убит. Не знам точно кой съм в тази теория. Струва ми се, че съм по-скоро Еленът.
Дин Риф иска точно това. Той иска от нас да подхранваме неговата патетична фантазия за надмощие, като се предадем. Той е убил много хора. Това не звучи чак толкова патетично. Не ти ли е хрумвало, че може би ние сме в неговата власт и правим онова, което той иска от нас да правим? Сега не си сама, каза Фрида. Сега сме двете. Нали осъзнаваш това? Лола се втренчи в нея с треперещи устни. Не си сама, Лола. Наистина ли смяташ, че можеш да ме защитиш? Цялото тяло на Лола се тресеше. Успя ли да опазиш Лиз Байрън? Четох доста неща за теб, Дин. Успя ли да опазиш онзи полицай, който е работил за теб? Успя ли да опазиш брата на Дин Риф? Успя ли да опазиш всички останали жертви? Всички те допуснаха грешки, отвърна Фрида. Вината не беше тяхна, но не бяха достатъчно предпазливи и му позволиха да се добере до тях. Ако внимаваме и не допуснем това, той няма да се добере до нас. Лола извърна лице и изрече нещо неразбрано. Не те чух, каза Фрида. Казах, че може би сме закъснели. Искаш ли да остана при теб, докато заспиш отново? Добре. Лола сложи глава на възглавницата, но очите й останаха широко отворени. Цялото й тяло беше сковано. Искаш ли да поговорим, Лола? Лола мълчеше. Можеш да ми кажеш всичко. Абсолютно всичко. Няма нещо, което би ме шокирало или което не бих разбрала. Там имаше толкова много кръв, каза тихо Лола. Като в кланица. И Джеси гледаше право в мен. Гледаше ме с широко отворени очи, а кръвта й беше навсякъде. О, Боже! Тя не те е виждала. Затварям очи и виждам лицето й. Аз съм виновна. Не искам това да е така. Разбира се, че не искаш, каза Фрида. Ще ми се това никога да не се беше случвало. Искам да се върна към живота, който живеех преди. Изпуснати срокове, купони с приятели, да се вълнувам дали Бен си пада по мен, да се притеснявам, че сметката ми е на червено. Знам, каза Фрида. Никога няма да го преодолея. Ти никога няма да бъдеш същата, отбеляза Фрида. Но сегашните ти чувства няма да траят вечно. Тя почака малко и продължи. Ако искаш да ми кажеш нещо, сега е моментът. Тъмно е. Не е нужно да ме гледаш. Можеш просто да говориш, сякаш говориш на себе си. Аз съм последният човек на света, с когото бих пожелала да говоря. Лола изхлипа и затвори очи. Фрида поседя до нея, докато дишането й стана равномерно. След това стана, върна се в стаята си и дълго време не заспа. Звезда, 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 звезда. 36. Фрида се надяваше, че на сутринта Лола ще се чувства по-добре, но тя изглеждаше дори по-зле. Лицето й беше бледо, под очите й имаше тъмни сенки. Беше унила и потисната, сякаш я бяха натъпкали с лекарства. Фрида направи чай за двете и ми свари увесена каша за закуска. Лола като че ли не забеляза това и Фрида трябваше да я подкани да яде. Тя започна да се храни механично, но не отронваше нито дума и Фрида предпочете да не я притиска. Сега ще излезем, каза Фрида. Къде? Имаш нужда от още дрехи. Няма значение. Само 2-3 неща. Преди да излязат, Фрида сложи лаптопа си в една чанта за презрамо и го остави на кухненската маса. Двете закрачиха мълчаливо и не след дълго стигнаха до Къмършъл Роуд, а после продължиха да вървят пеша още дълго време, чак докато стигнаха до Спитълфилдс. Лола продължаваше да мълчи. Тя изглеждаше дори по-зле, откакто излязоха. Непрекъснато дъвчеше устните си и си говореше нещо. Фрида я погледна закрижено. Когато пристигнаха на Спитълфилдс Маркет, Фрида наруши мълчанието. Понякога е добре, ако човек говори открито за нещата, каза тя. Но понякога е по-добре изобщо да не говори. Ти трябва да решиш. Но аз съм тук, до теб, не забравяй това. Не сега. Те влязоха в големия магазин за дрехи Гап. Трябва ти нещо за следващите няколко дни. Няма значение какво. Добре, каза Лола. Може ли да ми купиш бикини и къси чорапи? Разбира се. Фрида намери един щанг за бельо. В далечния край на магазина видя Лола да държи голяма купчина дрехи и отиде при нея. Тези всичките ли? Попита тя. Не, но реших, че трябва да ги пробвам, или поне панталоните, обясни Лола. Тя огледа дрехите, които държеше в двете си ръце. 3 чифта дънки, дънковари за рокля, суитшърт без качулка с голяма звезда отпред, 2 обикновени тениски и сив суитшърт с качулка. Откакто се случи всичко това, съм отслабнала. Не знам кои дрехи са ми по мярка.
Очите й се напълниха с сълзи. Започвам да губя килограми. Добре. Да взема ли дрехите, които няма да пробваш? Лола й подаде всичко, освен трите чифта дънки, и влезе в пробната. Фрида зачака. В препълнения магазин беше доста топло. След няколко минути Лола се появи и подаде един чифт дънки. Повечето от тези са в разпродажба, но не е нужно да ми ги купуваш всичките. Тя посочи към дрехите, които Фрида държеше. Всичко е наред, каза Фрида. Когато приключиха, излязоха от входа срещу голямата църква. Да се връщаме ли? Попита Фрида. Може ли първо да пием кафе? В къщата се чувствам откъсната от света, все едно съм в затвор. Навън се чувствам по-добре. Двете тръгнаха по улицата и Фрида я заведе в едно кафене с артистично подредени маси и столове от различни видове. За себе си взе шварц кафе, а за Лола чай и двете седнаха мълчаливо. Фрида наблюдаваше как Лола си играе с чашата, прокарва пръст по ръба й, вдига я, слага я обратно на масата, без да отпие и глътка от чая. Накрая тя срещна погледа на Фрида. Не знам как си преминала през всичко това. Нещата, които си видяла, нещата, които си преживяла. Не знам как си оцеляла. Ти си силна, много по-силна от мен. Няма лесни отговори, каза Фрида. Понякога си мисля, че няма и трудни отговори. Справяш се и вървиш напред, защото нямаш друг изход. Помни, че съм до теб. Можеш да ми кажеш всичко и можеш да ме питаш за всичко. Не бива да се криеш зад нещата, които най-много те ужасяват. Криенето може да бъде най-лошият от всички възможни варианти. По-добре е нещата да са открити. Лола я изгледа отчаяно. Хайде, време е да тръгваме, каза Фрида и те излязоха от кафенето. Фрида хвана Лола за лакътя, докато пресичаха към Маршал Роуд между бързо преминаващите коли. Тя изглеждаше толкова замаяна, че като нищо можеше да се блъсне в някой камион или да се спъне в бордюра. Така няма да стане, каза Фрида. Не можеш да си причиниш това. По-късно, отвърна Лола. Сега не мога да мисля. Не мога да говоря. Мисля, че трябва да отидеш при Карлсън и той ще ти намери сигурна квартира. Така ще бъде по-добре за теб, Лола. Повече не можеш да продължаваш по този начин. Не знам, промълви Лола. Вече нищо не знам. Тогава остави на мен. Аз знам. Те се върнаха обратно до Кейбъл Стрит, после поеха по малката улица. Лола послушно следваше Фрида на няколко крачки зад нея, краката й трепереха, все едно се беше изкачвала по стръмни стъпала. Фрида отключи вратата, отвори я и двете влязоха вътре. След като затвори вратата след себе си, Фрида погледна наляво, после надолу в очакване да види котките, но те не се появиха. Тя потупа Лола по рамото. Лола погледна Фрида и изведнъж сякаш се озова в някакъв нереален свят, където нещата губеха обичайния си смисъл, а тя не контролираше себе си. Изражението на Фрида беше спокойно, но тя вдигна показалеца си и го сложи на устните си. Какво означаваше това? О, да! Тишина! Фрида хвана Лола за ръка и я поведе към кухнята, говорейки с малко странен и необичайно силен глас. Сега ще си направим чай и ще се качим горе да го изпием. Съгласна ли си? Какво искаше да каже? Нали допреди малко Лола беше седяла пред чаша чай, без да отпие и глътка. Когато влязоха в кухнята, Фрида грабна чантата си за презрамо, като продължаваше да стиска Лола за ръката, дърпайки я към другия край на кухнята. Тя отвори вратата към помощното помещение в задната част на къщата. Какво правеше? Нали каза, че ще се качат горе да си изпият чая? След това всичко се промени. Фрида я блъсна вътре в помещението, а после извади ключа от вътрешната страна на бравата, затръшна с все сила вратата, пъхна ключа в ключалката и се опита да го превърти. Ключът не помръдваше. Лола не само чу шума от нечие присъствие в къщата, но и го усети. Тежки обувки изтропаха надолу по стълбите. Тя погледна към Фрида. Ключът най-после се завъртя. Фрида се хвърли към пералнята и започна да я бута по пода с ужасно стържене и накрая я подпрява в вратата. Навън. Каза кратко Фрида. Лола се опита да завърти топката на вратата за навън, но тя не се отвори. Заключена ли беше? На другата врата започна силно да се тропа. Фрида блъсна Лола настрана, отвори вратата и я повлече навън на двора, но изведнъж спря и влезе обратно в къщата. Тогава всичко започна да се случва много бавно, като в сън, в който ти си под водата или вървиш през мек пясък. Фрида отново излезе, държейки ключ в ръката си.
Тя изтича до портата, отключи я и я отвори. Лола стоеше вцепенена и не можеше да се помръдне. Фрида се върна, изкара я навън на алеята и махна с ръка наляво. «Тичай, без да спираш!» извика тя. Лола пробяга няколко метра и се обърна. Фрида се беше навела и заключваше портата. Лола отново се затича, останала без дъх още от самото начало. В следващия миг Фрида вече тичаше до нея, здраво хванала ръката й. «Не мисли! Просто тичай!» Лола се остави Фрида да я тегли за ръката, тичайки надясно, после наляво, под железопътната линия, през някакъв жилищен комплекс, като през цялото време не смееше да обърне глава и да види какво става след тях. Те стигнаха до един оживен път. Беше същият път, който бяха пресекли няколко минути преди това, но сега и се стори съвсем различен. Непрекъснато прелитащите коли се сливаха в едно, а моторите им вдигаха невъобразим шум. С замаяните си сетива Лола успя да забележи как Фрида вдигна ръка и до тях спря такси. Фрида я бутна вътре, където я лъхна силна миризма на кожа и дезинфектант. Спирката на метрото в Майленд, изрече отривисто Фрида и таксито веднага потегли. Фрида извади телефона си. Той беше в къщата, каза тя. Дин Рив беше в къщата. Знал е, че сме там. Къде сте? Попита бързо Дъгдейл. Избягахме. Сега сме в едно такси. Ние. Лола е с мен. Как е тя? Как мислите, че е? Но не е ранена. Ще изпратя хора в къщата. Това няма да помогне. Фрида погледна към Лола, която гледаше право пред себе си. Казах ви къде се намирам и вие обещахте да запазите тази информация за себе си, а ето че той е знаел къде сме. Не знам как е станало. Ще разбера. Направете го. Тя прибра телефона в джоба си. Когато слязоха от таксито на Майленд, Лола беше съвсем замаяна. Как си? Попита я Фрида. Лола се огледа наоколо, а после погледна плика, който все още държеше. Взела съм плика с дрехите, каза тя. В следващия миг се наведе напред и повърна на тротуара няколко пъти, като непрекъснато се извиняваше. Съжалявам, не спираше да повтаря тя. Съжалявам. Фрида извади една хартиена кърпичка, избърса устата на Лола и я прегърна. Няма нищо, успокои я тя. Всичко е наред. Нищо не е наред и никога няма да бъде. Звезда. Някой е пропял, каза Дъгдейл, обхождайки с поглед мъжете и жените в стаята. Обикновено спокойният му глас сега трепереше от гняв. Той сви ръцете си в юмруци и кресна, изнесъл е информация. Както и да го погледнем, това е недопустимо. А в този конкретен случай е чудовищно. Разбирате ли? Дин Рив е научил къде се крият Фрида Клайн и Лола Хейс. Кой знаеше къде се намират? Ние, естествено, или няколко от нас. Някой има ли да каже нещо? В стаята цареше гробно мълчание. Не се чуваше нито звук. Ние сме полицейски служители. Работата ни е да пазим хората, да ги защитаваме от насилие. Той скръсти ръце на гърдите си и погледна изпитателно присъстващите. Някой да е говорил с журналисти. Отново тишина. Един стол проскърца леко. Или да е споделил с някого нещо от това разследване, което не е предвидено да се разгласява. Ние не бихме направили такова нещо, обади се Куори, но не съвсем убедително. Той знаеше, че хората го правеха. Ще бъда в кабинета си още час. Ако някой има нещо да ми каже, ще ме намери там. Звезда. 37. Дръж се за мен, каза Фрида. Лола пъхна ръката си под лакътя на Фрида и тя усети, че цялото тяло на момичето трепери. Известно време вървяха по някакъв път, а после завиха и се промъкнаха през един отвор в желязна ограда, оставяйки след себе си шума от хорската тълпа. Навсякъде около тях имаше трева и надгробни плочи, а пред тях се издигаше сива църква. Това е Свети Дънстан, каза Фрида и поведе Лола към входа. Те се озоваха вътре сред хладния полумрак и сред мириса на дърво и запалени свещи. Звънът на тукашните камбани се чува в песента «Портокали и лимони». 5. На това място са се извършвали религиозни обреди преди повече от 1000 години. Седни тук. Лола се отпусна на дървената скамейка. Фрида бръкна в найлоновия плик от гапи и измъкна сивия суитшърт с качулка, дръпна ципа му и го уви около раменете на Лола. «Ще трябва да се обадя по телефона», каза тя. А ти се прави, че се молиш. Лола кимна и се наведе, заравяйки лице в дланите си, все едно се молеше. Фрида се върна до изхода и извади телефона от джоба си.
Половин час по-късно тя и Лола стояха на метростанция Сейнт Панкрас, недалеч от гишето за чекиране на Евростар. Край тях опашката от хора се придвижваше в стройна редица, едни бяха с костюми и дипломатически куфърчета, други влачеха куфари на колелца, а трети носеха на гръб огромни раници. Едно малко дете се спъна и падна по гръб в краката на Фрида, гледайки я объркано с големите си очи. След секунда майка му дотича и го вдигна. Фрида заведе Лола в едно вегетарианско кафене. Тя поръча два чая, купа с бобени кълнове, гръцка салата и две питки. Не съм гладна, каза Лола. Предвид обстоятелствата. Обикновено казвам, че не бива да насилваме хората да ядат. Но ти трябва да се храниш. Хайде. Лола си бодна едва няколко вилици от салатата. Не мога, каза тя накрая. Поне се опитай, каза Фрида. И това е нещо. С определена цел и сме тук. Попита Лола. Ще се срещнем с един човек. Фрида погледна часовника си. Но има още време. Те седяха на маса до прозореца и Лола се загледа в тълпите от хора, които се движеха насам-натам, в групите от деца, в забързаните туристи, които теглеха куфарите си на колелца. Но Фрида изобщо не им обръщаше внимание. Вместо това беше забила поглед в стената пред себе си. След малко се обърна, Лола не беше сигурна дали Фрида гледаше право в нея с изучаващ поглед, или гледаше в нещо зад нея. И така, какво ще правим? Попита я Лола. Да не би да чакаме Дина Рив да направи следващия си ход. Имаш ли по-добра идея? Бихме могли да изчакаме полицията да го хване. Чакам това от години. Фрида протегна ръката си и хвана ръката на Лола. Можеш да си тръгнеш, каза тя. Мога да го уредя. Лола потрепери. Не мога. Той ще ме намери. Дори и след всичко, което преживя, след всичко, което видя, попита Фрида. Най-вече заради това. Фрида извади химикалка от джоба си, разгъна една хартиена кърпичка и започна да чертае по нея. Не мога да повярвам, обади се Лола. Той едва не ни залови, за малко не ни уби, а ти си все така спокойна. Тя погледна онова, което Фрида чертаеше, и видя познатите линии, наподобяващи спици на колело. Отново твоите реки. Преди малко ме попита какво ще правим. Истинският въпрос е какво е намислил да прави Рив. Той почти се добра до нас, но не успя. Имал е план. Импровизирал е. Нищо от това не проработи. Така че въпросът е, какво смята да прави сега? Лола я погледна тъпо. Фрида извади телефона си и набра един номер. Не очаквах, че ще ми се обадите толкова скоро, каза отсреща Дъгдайл. Случило ли се е нещо? Хрумна ми една мисъл. Чували ли сте за Беверли Брук? Трябва ли да я познавам? Това не е жена, а поток, който тече през Ричмънд парк. Не съм чувал за него. Аз съм от източен Лондон. Е, и? В действията си Рив следва разположението на скритите реки, подобно на спици на колело. Мисля, че следващата ще бъде Беверли Брук. В действията си следва разположението на скритите реки. Интересен начин на изразяване. Имате предвид убийствата, които извършва. Точно това имам предвид. Какво очаквате да направим? Да поставим потока под наблюдение? Той е твърде дълъг, за да го поставите под наблюдение. Минава през Уимбълдън, Ричмънд и Пътни. Тогава защо ми разказвате за него? За да се огледате за нещо специално. Може да се натъкнете на нещо, за което не е писано във вестниците. Убийствата винаги се появяват на първа страница. Може да не е убийство. Просто разсъждавам. Ще се погледаме. Почакайте, имате ли къде да отседнете? В момента уреждам нещо. Ще ми кажете ли къде? Фрида погледна Лола и очите им се срещнаха. Ще видим, отвърна тя уклончиво. За сега не. Имаше теч. Няма да се повтори. За сега не, каза отново Фрида. Моля ви, обадете ми се, ако откриете нещо. Тя затвори телефона. Беверли Брук. Попита Лола. Да, каза Фрида. На жена с името Беверли ли е наречен потокът? Преди малко Дъгдайл също ме попита дали е жена. Не е наречен на жена с името Беверли, а защото много отдавна там е било пълно с бобри. 6. Какво ще предприеме полицията? Това зависи от тях. Те знаят за моята теория за реките и имените дни. Проблемът е, че това е все едно да се опиташ да моделираш водата в кълъп или да задържиш мъгла в шепата си. Какво искаш да кажеш?
Всеки от дните е посветен на някой светия. Дин не се прицелва в точно определен човек. Той избира жертвите си по техните имена и чака да дойде съответният ден. Вече е убил хора по този модел и иска това да стане известно на всички. Звучи ужасно, но има логика. Полицаите не могат ли да отидат до Беверли Брук и да чакат? Те не знаят колко време ще им се наложи да чакат. Дни. Седмици. Да чакат нещо, което може никога да не се случи. А ние какво ще правим? Фрида, каза познат глас зад нея и тя се обърна. Уолтър Левин беше облечен с костюм на раята и вратовръзка, която сякаш беше изтъкана от мръсни влакна. Обувките му лъщяха като диви кестени. Очите му зад дебелите стъкла на очилата изглеждаха като мокри камъчета. Благодаря ти, изрече тихо Фрида. По-добре е да се видим, отколкото да говорим по телефона, имайки предвид случилото се. Имаш право. Лола, това е Уолтър Левин. Той стисна ръката на Лола толкова силно, че тя леко изохка. Фрида я погледна. Трябва да поговоря с господин Левин. Имаш ли нещо против да те оставим за малко? Лола кимна. Трябва да отида до тоалетната, каза тя. Фрида посочи към другия край на кафенето, след това извади банкнота от 20 лири и я остави на масата. Тя се изправи и двамата с Левин излязоха на перона. Веселостта му изчезна и той стана сериозен. Провал ли е станал? Попита той. Дин Рив знаеше къде сме. Имаш ли представа откъде е разбрал? Мисля за това, но със сигурност знам, че трябва да внимавам с хората, които знаят къде се крия. Надявам се, че на мен ми имаш доверие. Да, поне това. Левин я погледна развеселен. Остави ли някакви вещи в къщата? Фрида поклати отрицателно глава. Нищо важно. Взех си лаптопа, телефона и портфейла. Там останаха малко дрехи, туалетни принадлежности и храна в хладилника. Трябва да се приберат оттам преди да са се върнали собствениците. Освен това има 4 котки, които трябва да бъдат нахранени. Той се усмихна. На Джуд ще й хареса да свърши това. Тя все се оплаква, че не излиза достатъчно навън. Фрида му подаде ключовете и му каза адреса. След като приберете вещите, ключът от входната врата трябва да бъде върнат на племенницата ми Клой, за да може тя да го върне на своята съквартирантка. Остави това на нас. Да ти кажа ли адреса й? Имам го. Така ли? Забравяш, че ние с теб сме приятели от доста време. Приятели, промърмори скептично Фрида. И така, на къде ще поемем сега? Написал съм адреса. Той започна да се потупва по многобройните си джобове и накрая извади едно бяло картонче. Джок Кийгън ще бъде там с ключовете в 5 часа. Къде са собствениците? Не се тревожи за тях. Той погледна към големия часовник. Ще трябва да хвана влака. Двамата се върнаха обратно в кафенето. Те видяха Лола, преди тя да ги види. Тя добре ли е? Поинтересува се Левин. Прочете ли полицейския доклад? Знам, че е намерила тялото на приятелката си. По някаква случайност не се е натъкнала на Дин Рив. Не всеки успява да се справи в такава ситуация. Какъв избор има? Имам предвид, че тя може да се превърне в тежест. За теб. Фрида го изгледа сърдито. Тежест. Какво означава това? Искам да кажа, че винаги можем да уредим нещо, за да ти помогнем. А тя? Това се подразбира от само себе си. За сега отказва да се отдели от мен. Може би по-нататък ще размисли. Но ти благодаря. Той погледна Фрида загрижено. Този път си извадила късмет. Проявила си съобразителност. Била си добре подготвена. Но той ще се получи от това. Значи не бива да се случва отново. Той протегна ръка, но Фрида тръсна глава. Защо? Попита тя. Какво имаш предвид? Това е последният път, в който се виждаме. Не говори така, каза Левин. Звучи злокобно. В каквато и посока да се развият нещата, приключвам с всичко това. С работата ти с полицията ли? Да, с работата ми с полицията. Ето защо исках да разбера. Защо аз? Защо избра да ми помогнеш или да се възползваш от мен, наречи го както искаш. Левин се огледа наоколо. Мисля, че това е нещо, за което трябва да поговорим на чаша питие край камината, а не на оживена станция на метрото. Както и да е. Не очаквах да ми отговориш. Не, Фрида. Ще ти отговоря.
На лицето на Левин се изписа изражение, което тя рядко беше виждала. Сурово, проницателно, малко смразяващо. Леко открехване към истинската му същност. Преди няколко години разговарях с един човек на чаша питие в Уайтхол. Той се усмихна леко. Край камина, от която се носеше приятна топлина. Човекът, с когото разговарях, човек, на чието мнение много държа, каза, че има една личност, която би ме заинтригувала. Ставаше дума за теб, разбира се, и за връзката ти с случая Дин Рийф научих подробности за теб, за трагичното самоубийство на баща ти. Ако ще ми кажеш нещо от рода на това, което не те убива, те прави по-силен, тогава. Не, че не е приложимо в твоя случай, продължи Левин. Подробности за онова, което ти се е случило като тинейджерка и което те е накарало да се махнеш от вкъщи. Говорих с различни хора, които са те познавали в миналото. Беше забележително. Започнах да следя развитието ти и си помислих, че ти си човекът, когато бих наел да ми сътрудничи. Ти не ме нае да ти сътруднича. Ти ме използва. Това е много грубо, Фрида. Мисля, че взаимно си помогнахме. Фрида вдигна ръката си с ключовете. Не искам да звуча като неблагодарница. Левин се усмихна. Не звучиш като неблагодарница, успокои я той. Дори когато се опитваш да го направиш. А сега? Той млъкна за момент. Не съм човек, който прегръща другия и го целува по двете бузи, така че просто ще ти стисна ръката, но се надявам в това ръкостискане да усетиш моето дълбоко уважение и възхищение. Левин протегна ръката си и Фрида я пое, но той задържа ръката и в своята. По въпроса за наемането ти за сътрудник. Започна Левин. Фрида измъкна ръката си. Не, каза тя. Ще бъдеш добра в това, каза той. Ще откриеш, че е предизвикателно и стимулиращо. Да, отвърна Фрида. Също като наркотик. Ето защо трябва да спра. Левин поклати тъжно глава. Така си и мислех. Но смятам, че не направих достатъчно. Напротив, направи повече от достатъчно, възрази Фрида. А сега аз трябва да се справя сама. Точно от това се страхувам. Е, добре, осигурих ти място, където да отседнеш, не успях да те наема за сътрудник, стиснахме си ръцете. Няма какво повече да се добави. Той почука на прозореца на кафенето. Лола се озърна и той махна леко, след което се изгуби в тълпата. Фрида влезе при нея. Кой е този? Попита Лола. Фрида помисли за момент. Трудно е да се отговори на този въпрос. Веднъж той ми направи услуга, а после аз на свой ред му направих една-две услуги. Трябва много да внимаваш, когато някой ти прави услуга. Никога не знаеш на къде ще те отведе това. Той защо ме гледаше така? Как те гледаше? Сякаш бях някакъв експонат, на който той се готви да направи дисекция в някоя лаборатория. Това е обичайният му стил на поведение. А сега искам да ти кажа нещо. Лола изведнъж се сви и я загледа изплашено. Какво има? Като че ли си ядосана? Не съм ядосана, но ще говоря сериозно. Смятам, че постъпваш неразумно, Лола. Хванала си се за мен, както малко дете се хваща за майка си. Аз обаче не съм ти майка и ти не си ми дете. Вече не мога да ти осигуря безопасност. О, не! Лола впери поглед в Фрида, с кръглите си очи и кръгла уста приличаше на отчаяно дете, а по бузите й отново рукнаха сълзи. Аз ще се оправя, няма да се срина. Ще ти помагам и ще правя всичко, което ми кажеш, само не ме отпращай. Няма да си тръгна. Фрида. В продължение на няколко секунди Фрида я измерваше с поглед, а после кимна. Напълно ли си сигурна? Да. Много добре. Щом така искаш. Но ще трябва да изпълняваш всичко, което ти казвам. Обещавам. Лола си поедъхна пресекулки, избърса с ръка в гузите си и попита, къде отиваме сега. Фрида погледна адреса, написан с калиграфски почерк на картончето, което Левин беше сложил в ръката й. Ривингдейл терас 18, северозападен Лондон, прочете тя на глас и се намръщи. Знам къде се намира. Какво? Някое ужасно място ли е? Мисля, че до сега не си живяла на такова място. Звезда, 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 38. Фрида и Лола се отбиха в един спортен магазин на Юстън Роуд, откъдето купиха други два евтини спални чувала, защото не знаеха какво ще заварят на новото място. После тръгнаха край канала по посока на Риджънтс Парк.
Вятърът завихряше падналите на земята листа и във въздуха се носеше въртележка от жълти, червени и кафяви късове. Фрида си спомни съобщението, което Дини беше изпратил преди време. Ние сме просто листа по дърветата. Есента наближава. Лола, която вървеше с бърза крачка, за да не изостава, ту мълчеше, ту изведнъж започваше да бълва поток от думи. Бих запалила една цигара, каза тя по някое време. Всъщност аз не пуша, но ако съм на купон, ми се случва да запаля. А ето че сега изведнъж ми се прииска да изпуша една цигара, но истински, както го прави приятелката ми Лили. Така дърпа дима, че бузите й хлътват. И аз искам по този начин. Може би защото пушенето помага да мине времето в случаите, когато ти е трудно да понесеш някои неща, каза Фрида. За няколко минути не правиш нищо друго, освен да изпушиш една цигара. Предполагам, че би ми се замаяла главата. Защо вървим тук? Това е Ривингдейл терас. Това. Еха. За момент като че ли пак се върна старата простодушна Лола. Внушителните бели едновремешни сгради бяха разположени в страни от пътя зад железни огради. Много от тях бяха с високи колони и дълги веранди. Изглежда като палат, каза Лола. Кой живее тук? Очевидно никой, отвърна Фрида. Някой, който е надалеч, вероятно я притежава като инвестиция. Някои от прозорците са с размерите на малка къща. Джок Киган се зададе от срещу положната посока, облечен с износения костюм, който носеше, откакто Фрида го беше видяла за пръв път. Косата му беше като четина, раменете широки. Фрида забеляза, че той се движеше с тежка походка, бавно крачейки край внушителната фасада с поглед, забит в пътя. Фрида, каза той, когато наближи. А това е твоята позната. Това е Лола. Знам за големите изпитания, през които преминаваш. Той бръкна в джоба си и извади два ключа, един голям и един по-малък. Имаме ли съседи? Попита Фрида, докато ги поемаше. На Ривингдейл терас никой няма да те чуе, дори и да викаш с пълно гърло, отбеляза той. Не знам дали това е добре или е зле. Повечето от тези къщи са празни. Ако нощем минеш от тук с кола, нищо наоколо не свети. Собствениците им не живеят тук, на друго място си крият имането. Фрида се усмихна на мрачния хумор на Киган. Жилището, в което ще отседнете, не е било обитавано повече от 5 години, продължи той. Искаш ли да дойда с вас? Не е нужно. Благодаря ти. Има още нещо. Той извади малък плик и го даде на Фрида. Още един ключ. Попита тя. Ако ви се наложи спешно да напуснете, вътре има ключ и адрес. Винаги е хубаво да имаш резервен вариант. Много добре измислено, каза Фрида. Внимавай, каза той и тръгна обратно. Жилището беше мезонет, разположен на партера и първия етаж. Входното антре беше по-голямо от квартирата на Лола. Имаше помещение за пране и гладене, малка фитнес зала с боксова круша и гребен тренажор, отделен малък апартамент, вероятно предназначен за прислугата. Имаше два хола, по един на всеки етаж. В горния имаше полукръгъл бар и бронзова статуя на гола жена, а в долния – прожекционен апарат и екран, който заемаше цялата стена. Имаше трапезария, където около дълга маса бяха наредени 8 стола с високи облегалки, тапицирани с червено кадифе, голяма кухня, баня с позлатени кранове и мраморни мивки, и две преходни спални, към едната от които имаше будуар, а леглото беше с 4 пилона, около които се спускаха плътни пурпурни завеси. И в двете спални имаше сейфове, здраво прикрепени към пода. От таваните висяха огромни пищни полилей, а на стените бяха окачени картини на залези в красиви рамки. Отзад имаше градина с големи глинени сакси и с декоративни дръвчета, а отпред, по цялата дължина на първия етаж, имаше веранда. Оттам ясно се виждаше паркът с неговите златисти есенни цветове. Стените бяха просмукани с влага и плесен, а една вътрешна стена се беше срутила наполовина и от нея се показваха сглобки. От тавана на трапезарията капеше вода и дъските на пода бяха разядени, а стените бяха подгизнали и се ронеха. Кадифето по столовете беше протрито. Коженият диван очевидно беше гнездо на мишки или може би на плъхове. Шезлонгът с позлатена рамка лежеше на едната си страна, а краката му бяха счупени. Пурпурният балдахин около леглото беше избелял и скъсан. Матраците в спалните бяха влажни и на петна. Огромното огледало в коридора беше счупено в формата на причудлива мрежа. Тапетите в по-големия хол се бяха надули, сякаш под тях имаше нещо,
което се опитваше да избяга. По прозорците се беше насъбрал дебел слой мръсотия, а няколко от тях бяха пукнати. В кухнята Лола едва не стъпи върху изгнилите останки на един гълъб. Градината представляваше джунгла от плевели и буклуци, с голямо барбекю в средата, проядено от ръжда. Навсякъде се виждаха миши и изпражнения, от стаите се носеше тежка, отблъскваща миризма. Лола направи гримаса. Тук е отвратително. Фрида не каза нищо, а се отправи към кухнята, усещайки лепкавите плочки под краката си, и завъртя единия от крановете. Отначало се чу свистящ звук и след няколко минути блик на вода. Можем да почистим определена площ, в която ще живеем. Няма да се задържим дълго тук, каза тя и започна да отваря шкафовете. Какво търсиш? Кофи, мопове. Ето, намерих. Тези ще свършат работа. Фрида погледна часовника си. Имаме достатъчно време, за да купим почистващи препарати и храна за тази вечер. Да отида ли аз? Ще трябва да ми дадеш пари. Ще отидем заедно. Имам нужда от чист въздух. Те отключиха прозорците и ги отвориха. Избърсаха наслоената мръсотия и праха, изметоха мишите изпражнения, умрелите паяци и мухи, изгнилите останки на гълъба, парчетата с чупено стъкло и всички останали буклуци. Измиха всички повърхности, почистиха туалетната и банята и измиха пода, пълнейки с вода кофа след кофа. Свалиха всичко от голямото легло и го натъпкаха в чували за смет. Фрида погледна към Лола, докато тя пръскаше с дезинфектант и жулеше наслоената мръсотия. Лицето й се беше зачервило, тя изглеждаше по-добре отпреди. Може би беше по-добре за нея, че се занимаваше с това. До 9 вечерта едната спалня, прилежащата към нея баня и кухнята бяха достатъчно чисти, за да влязат вътре, без да се свиват от погнуса. Звезда. Мисля, че това ще ни бъде достатъчно, каза Фрида. След това тя извади храната, която беше купила. Арабска питка, хумус, моркови, нарязани на ивици, малка опаковка маслини, мрежичка мандарини и пакет бисквити. Двете бяха открили един магазин до полския магазин за деликатеси, в който продаваха всичко, надуваеми вани и басейни, бастуни, увеселителни шапчици и евтини керамични чаши и Фрида беше купила хартиена покривка в ярък цвят, която постла на пода в дневната, върху омазания с петна прогнил килим. И най-усърдното търкане нямаше да направи масата или пода по-чисти, а и червеното кадифе на столовете беше скъсано и на места изгнило. Като на пикник, пошегува се тя. Мислиш ли, че тук има плъхове? Най-вероятно. Мразя плъховете. Опашките им са толкова дебели. Това е само за няколко дни. Най-важното е да сме в безопасност. Всички сте били подготвени, каза Лола. Откъде знаехте? Аз не знаех. Но това е като в шаха, трябва да мислиш няколко хода напред. Лола кимна. Тя си отчупи парче от арабската питка, топна го в хумуса, но не го изяде. Все още не ми е добре, каза тя. Гладна съм, но се страхувам, че пак ще повърна. Хъпни малко и ще разбереш. Лола сложи малък залък в устата си и задъвка. Когато живеех в къщи, мама се опитваше да ме подлага на различни диети. Като тинейджерка бях пълничка. Тя ме поглеждаше и казваше, очаквам всеки момент от теб да се покаже красивата Лола. Фрида я погледна внимателно. Ти как се чувстваше, когато тя ти казваше това? Лола свира мене. Тя просто искаше най-доброто за мен. И двамата го искаха. Аз съм единственото им дете. Те били изгубили надежда, че някога ще имат дете и аз съм се появила като някакво чудо точно когато мама вече минавала детеродна възраст. Но си мисля, че не успявах да оправдая очакванията им. Спомням си погледите, които си разменяха, когато извърших нещо глупаво. Те мислеха, че не ги забелязвам. В очите им се четеше разочарование. Не смея да си помисля какво биха казали за сегашната ситуация. Лола се засмя и отхапа още едно парче от питката. Е, какво да се прави, въздъхна тя. Фрида настоя да спи в една и съща спалня с Лола. От прозореца й се виждаха невероятно елегантни къщи, които някога навярно са били конюшни. Аз сънувам кошмари, каза Лола. Опасявам се, че няма да можеш да спиш заради мен. Аз самата почти не спя нощем, отвърна Фрида. В момента сме завързани за едно и също въже като алпинисти. Тази гледка никога не ми е била приятна. Винаги си представям как единият пада и повлича след себе си другия.
Опитай се да си представиш по-оптимистичния вариант, единият пада, а другият го спасява, каза Фрида. Звезда. Посред нощ Фрида слушаше бавното дишане на Лола и помисли, че е заспала, но чу гласа и в тъмното. Будна ли си? Да. Съжалявам. Превърнах се в тежест за теб, а на всичкото отгоре ти преча да спиш. Не си тежест за мен, а и не бях заспала. Но няма да спра да повтарям, че все още мога да ти уредя сигурно място, където да се подслониш. Няма такова място. Не можеш ли да отидеш при родителите си? Не. Този отговор прозвуча като стенание. Не бих могла да направя това. Те няма да са в безопасност. Повече не ги споменавай. Дори ми е трудно да мисля за тях. Можем да намерим начин, продължи Фрида. Но не последва отговор. Чуваше се единствено дишането на Лола. Тя спеше. Или се преструваше, че спи. На сутринта станах рано и Фрида направи кафе, наряза малко плодове и настоя Лола да хапне, като и подаваше резенчета мандарина и ябълка. Лола беше бледа и неразговорлива. Фрида на сила я заведе до душа и остави дрехи, които после да облече. Не може ли просто да си стоя по пижама? Ще излезем на разходка. Ти излез. Аз предпочитам да се върна обратно в леглото. Не можеш да го направиш. Ако останеш тук, тогава и аз ще остана. Аз не искам да стоя вътре. Лола понечи да се възпротиви, но това щеше да изтрува твърде много усилия. Ето защо тя бавно навлече дрехите си, а след това сложи яке. Фрида я поведе навън, те пресякоха улицата и влязоха в парка. Наоколо се виждаха хора, които правеха обичайния си сутрешен крос, други, които разхождаха кучета, а също и група млади американци, които играеха футбол. Не трябва ли да се крием? Попита Лола. В момента се крием. Среща с някого ли имаме? Не. Край някоя от твоите подземни реки ще се разхождаме? Ще пресечем една от тях, но не това е целта. Тогава каква е целта? Може би целта е да не трябва да питаш каква е целта. Лола леко се намръщи. Аз не съм ти пациентка. А изпитваш ли такава необходимост? Лола извърна лице, а след това отвърна сподавено. Никой не може да ме направи по-добра. Няколко минути те вървяха мълчаливо по край южния край на парка, а после поеха на север. Фрида посочи към малките езера вдясно. Те са част от река Тайбърн, обясни тя. Можем да се разходим край тях. Не искам да се разхождаме край тях. Докато се приближаваха към джамията в Риджентс парк, Фрида махна към шосето. Каналът се намира ето там. Но ние няма да ходим в онази посока, много е открито. Ще вървим все напред през парка. Лола не каза нищо и те продължиха да крачат на изток през тревата. По едно време Лола се спря. Какво има? Попита Фрида. Страх ли те е да умреш? Защо питаш? Защото има връзка с обстоятелствата в момента. Не можеш ли да отговориш на въпроса? Не, каза Фрида. Не искаш да отговориш. Искам да кажа, че не ме е страх да умра. Точно от този отговор се страхувах. Точно за това си мислех тази нощ. Но се страхувам да не умрат други хора, ако това ще те успокои. Не съвсем. Звезда. Клои се срещна с Джак в началото на Saffron News. Защо сме тук? Да не би Фрида да се е върнала? Попита той. Не ставай смешен. Щях да ти кажа, ако се е върнала. Тя го поведе по малката павирена уличка към къщата на Фрида и почука на вратата. Джозеф я отвори отвътре и мълчаливо отстъпи, правейки им път да влязат. На горния етаж, каза Клой. Къде ме водиш? Попита Джак. Почакай и ще видиш. Те се заискачваха нагоре, а Джозеф вървеше след тях. Когато изкачиха стълбите, Клой се огледа наоколо. Джозеф беше прав. Човек добиваше усещането, че тук винаги е било така. На мястото на прозореца сега имаше врата. Изглежда страхотно, възкликна Джак. Така е, съгласи се Клой. Много е красиво. Отвори вратата. Много внимателно, сякаш пристъпваше в някакъв непознат свят, Джак отвори вратата и излезе на новия просторен балкон, който приличаше по-скоро на покривна тераса. Той погледна надолу и опита здравината му, пружинирайки леко с крака. Клои също излезе на балкона, следвана от Джозеф. Тримата застанаха един до друг, подпрели ръце на перилата. Ти коя част изработи? Обърна се Джак към Клой. Само перилата. Направих и малка масичка. Джак огледа перилата. Много са красиви.
Скачването на вертикалните подпори с горната и долната част на парапета ми отне доста време, каза Клой. Не съм сигурна дали се справих добре. Според мен Джозеф ми възложи да направя перилата, за да имам самочувствие, че аз съм допринесла за изграждането на балкона. Не е така. Перилата са хубави, увери я Джозеф. Или може би за да си поделим вината, когато Фрида се разфучи заради промяната. Клой и Джок си размениха погледи. Джок се изчерви и се обърна. Знам какво си мислиш, каза Клой. Не, не знаеш. Мислиш си, че ако Фрида беше тук и ни се караше заради балкона, тогава тя поне щеше да бъде тук. Джок се извъртя и се облегна назад върху перилата толкова тежко, че Клой се притесни дали ги е направила достатъчно здрави. Не, не е това, отвърна той. А какво? Според мен ти и Джозеф се поддавате на някакво суеверие. Мислите си, че щом сте построили този балкон за Фрида, значи тя непременно ще се върне. Това звучи детинско. Джок се усмихна. Не го възприемай така. На мен самия ми се ще да бях построил поне малка част от балкона, но ако бях го направил, нямаше да позволя на никого да стъпи на него. Те стояха така дълго време, загледани в светлините, без да говорят. Коя е онази висока сграда? Попита Джок. Клой не обърна внимание на въпроса му. Вместо това попита. Как мислите, защо Фрида прави всичко това? Джозеф само свира мене. Отчасти е заради нас, каза Джок. Тя видя какво се случва с близките до нея хора. Мисля, че се чувства отговорна. Аз пък мисля, че е повече от това. Може да й е дошло до гуша. Понякога се питам дали не й се иска да умре. Това е откачено, каза Джок. Клой се обърна към Джозеф. Ти какво мислиш, Джозеф? Според теб Фрида иска ли да умре? Ти защо пита мен? Защото, ако има човек, който да знае отговора, това си ти. Джозеф въздъхна дълбоко. Ако се налага да спаси някого, тогава може би. Аз не зная. Аз не мога да кажа. А ако трябва да спаси себе си? В отговор Джозеф отново свира мене. Да не стоим тук просто така, обади се Джок. Нека да вдигнем тост за Фрида. Не, каза Клой. Не тук. Не бива. Господ ще ни чуе и ще ни накаже. Ще накаже Фрида. Джок се усмихна отново. Не знаех, че вярваш в Бога. Точно сега бих повярвала във всичко. Звезда, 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 звезда. 39. Какво мислиш? Айрон 5 или Айрон 6? 7. Пол Арол Смит се направи, че мисли над въпроса. Това, което наистина си мислеше, беше, че нямаше особено значение дали Ли Дентън щеше да използва Айрон 5 или Айрон 6, или Уд 7, или дори Патър 7. С други приятели би се пошегувал, но Дентън беше безнадеждно сериозен по отношение на играта си на голф. Ето защо Арол Смит отвърна с сериозен тон. Бих използвал Айрон 5, отвърна той. Може да ти трябва допълнителна дължина. Проблемът е да не изляза извън ограниченията, каза Дентън. Тогава може би ще трябва да използваш Айрон 6. Не, мисля да се пробвам с Айрон 5. Ще се опитам да оцеля предната ивица на тревата. Така че да не излезеш извън ограниченията. Дентън погледна подозрително към Арол Смит, но неговото изражение беше сериозно и съсредоточено. Е, тогава да започвам, каза Дентън и хвърли поглед към партньора си, който стоеше неподвижно. Ти смяташ да ме наблюдаваш ли? Да, ако нямаш нищо против. Чудесно. Дентън извади стика от съка. Той го претегли внимателно с ръце, сякаш премисляше решението си. После се разкрачи и постави стика до топката, повдигна го веднъж, втори път, и я удари. Двамата мъже извърнаха едновременно глави. Дентън въздъхна. Топката не беше достигнала нито предната ивица на тревата, нито задната, нито която и да е част от нея. Ударът му се беше оказал несполучлив и тя се плъзна по ръба на фейруея, след което изчезна от погледа му. Мислиш ли, че е паднала във водата? Дентън имаше предвид малкия поток, който извираше изпод железопътната линия, лъкатушеше през голф игрището и се губеше някъде между къщите в далечината. Смяташе се за ужасно лош късмет топката ти да го оцели. Шансовете бяха 100 към 1, 1000 към 1. Мисля, че не е там. Значи ударът не се зачита. Такива са правилата, каза весело Арол Смит. Добре, добре. Сега е твой ред, а аз отивам да си търся топката.
Аролсмит отиде към топката си, извади един айрон от чантата си, без дори да провери номера му. Той погледна към топката, погледна към моравата, после отново към топката, след което я удари с примерено движение. Тя падна на тревата на една страна, оставяйки дълга дира. Все пак не беше зле, имайки предвид неуспешния удар на Дентън. Той потърси с поглед опонента си, очаквайки да го види как се готви за нов удар или как е коленичил, за да си прибере топката. Но Дентън просто стоеше неподвижно, с наведена глава, а в ръката си стискаше стика. Аролсмит го повика, но Дентън не погледна към него, дори когато той отново го повика. Аролсмит закрачи нетърпеливо нататък. «Какво става?» попита той, приближавайки се до приятеля си. Дентън не отговори, а само посочи към водата. Аролсмит погледна надолу и отначало не можа да разбере какво точно вижда, а после възкликна. «По дяволите!» Едно тяло лежеше по очи в плиткия поток. Кожата му беше много бледа, почти бяла и много гладка. Аролсмит не можа да различи дали беше мъж или жена. «По дяволите!» изруга той отново. «Не е било нито в Ричмънд парк, нито в Уимбълдън Комън», каза Дъгдейл. «Било е на игрище за голф близо до околовръстния път, който минава край Кингстън». «За какво говорите?» не разбра Фрида. Тяло на мъж е било намерено, лежащо по очи в Беверли Брук рано тази сутрин. «О, не!» каза Фрида. «Защо сте толкова изненадана? Вие самата го предсказахте». Фрида закри с длан телефона и прошепна към Лола, намерили са тяло в Беверли Брук. Кръвта се отдръпна от лицето на Лола, сякаш всеки миг щеше да припадне. Фрида махна дланта си от телефона. «Да, точно това очаквах. Още един човек е загубил живота си. Не бих могла да тържествувам. Коя е жертвата?» До този момент не е идентифицирана. Тялото е голо и е на мъж на възраст между 25 и 35 години. Няма особени белези. Известна ли е причината за смъртта му? Няма наранявания. Има леки охлузвания по лицето и тялото, от които не могат да се направят заключения. Някой видя ли е нещо? Има ли нещо засечено от камерите за наблюдение? Вашият Дин Риф, ако той го е извършил, е избрал подходящо място. Мъжете, които са го открили, са отишли рано на игрището, за да поиграят голф. Тялото е било хвърлено в потока някъде посред нощ. Има много лесен достъп от една отъпкана пътека, която минава под околовръстното шосе в близост до железопътната линия. Там няма камери за наблюдение. Фрида замълча. «Е», каза Дъгдейл. «Благодаря, че ми казахте. Не търся благодарност. Искам да знам какво ще правите сега. Ще го чакате да продължи своя дяволски тур по реките и потоците?» «Не», отвърна тя. «Този път е различно». «Как по-точно?» «Другите убийства бяха шумни, с елемент на показност. Това убийство е тихо и ненатрапчиво. Едно голо тяло на мъртвец на игрище за голф не може да се нарече ненатрапчиво. Той е знаел, че ще се оглеждаме за поредната жертва, затова не му е било нужно да превръща това убийство в поредния спектакъл. Какво, според вас, се опитва да ни каже?» «Казва ни, аз все още съм тук. Това го знаем». Той се подвълми, а после каза, «Мисля, че е добре да знаете». «Какво?» «След няколко дни ще обявим публично, че заподозреният за убийствата е Дин Риф. Според мен отдавна трябваше да го направим». «Защо чак сега?» «Това е решение на комисаря». «Защото нямате друг вариант ли?» «Защото смятаме, че гражданите може би ще успеят да ни помогнат и защото искаме те да са бдителни». «Да са бдителни. Правилно. Ще се вдигне медиен шум». «Мога да си представя», каза сухо Фрида. «Добре. Дайте ми новия си адрес». «Не. Моля. Не. Няма да ви дам новия ни адрес. Не искам да знаете къде се намираме». «Вие сериозно ли говорите?» «Вие как мислите? Той беше научил къде сме». «Фрида, чуйте ме», каза настоятелно Дъгдейл. «Вие сте в опасност, вие и момичето». «Знам. Ние можем да ви помогнем, но само ако ми кажете къде сте». «Това е моето решение», отвърна Фрида. «Може и да е погрешно, но аз поемам цялата отговорност за него. Няма да ви кажа адреса. Не става дума само за вашия живот, а и за живота на Лола. Помислете си за това. Смятате ли, че не го осъзнавам? Няма да кажа на никого». «Няма да кажете на никого, защото аз няма да ви кажа. Ще поддържаме връзка.
Фрида остави телефона си на масата. Лола беше вперила поглед в нея. Той отново го е направил, нали? Да. Още един човек, който е бил жив вчера или преди седмица, сега е мъртъв заради всичко това. Лола сложи ръка на устата си. Тя затвори кръглите си сини очи, а после ги отвори, скована от ужас. Кошмарът продължава, изрече тя с треперещ глас, а ти не позволяваш на полицията да ни помогне. Защо? До момента не ни помогнаха по никакъв начин. Значи продължаваме сами. До сега бяхме все сами. Звезда, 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 звезда. 40. 5 дена, след като бяха намерени фризерите, Куори се върна отново при гаражните клетки. Той паркира колата си и пое по пътя, оглеждайки се неспокойно наоколо. Не беше стигнал до никъде. Всеки път, когато докладваше на Дъгдейл, усещаше, че го разочарова. Когато откриха мястото, където Дин Рив беше складирал телата, Куори беше сигурен, че са направили пробив. Дори беше оставил въображението си да го води, представяйки си как открива Рив, а после триумфиращо се радва на заслужено публично признание. Тогава Маги щеше да го гледа с други очи, а дъщеря му щеше да се гордее с него. Той запали цигара. Напоследък пушеше много и прекаляваше с диетичната кола и горчивото кафе. През последните 2 дни полицаите бяха разпитали всички, които работеха тук. Няколко души бяха разпознали Дин Рив от снимките, които им бяха показали. Той беше идвал тук в продължение на месеци, а полицията го бе изпуснала за броени дни. Бяха разширили обхвата на търсенето и бяха разпитвали от къща на къща без никакъв резултат. Той, разбира се, можеше да бъде навсякъде. Нямаше причина да се предполага, че мястото, където е държал труповете, е било близо до мястото, където живее. Лондон имаше 10 милиона жители, а Рив може би дори не беше в Лондон. Куори стигна до гаража. Електрическите кружки бяха отвъртени и мястото беше празно и неприветливо. Тук, в това малко помещение, в 4 фризерни ракли са били държани 4 мъртви тела, докато наоколо хората са човъркали по колите си или са превозвали с тях разни стоки. След няколко минути Куори се върна при колата си и потегли, изпълнен с тягостно чувство. Вече познаваше този маршрут като 5-те си пръста, неугледните магазини, цеховете на леката промишленост, изоставените офиси, малките жилища с мръсни прозорци. Постепенно падаше мрак. Един по един прозорците започваха да светят. Докато минаваше край сградата, където се продаваха употребявани вещи за дома, включително фризери, той видя 2 мъже, които внимателно сваляха някакъв диван от задната част на един бус. Куори не знаеше какво го накара да спре. Инстинктът, каза по-късно Дъгдейл, потупвайки го по рамото. Той се приближи бавно към тях, но не извади служебната си карта. Те го изгледаха подозрително и продължиха да влачат дивана към входа на сградата. Тежко, а? Каза той. Единият от тях, много млад, вероятно още тинейджер, и толкова слаб, че не беше за вярване как мъкне дивана, без да се спъне под тежестта му, го подмина равнодушно. Вероятно не говореше английски. Другият изсумтя и кимна. Те оставиха дивана на няколко метра от вратата и застанаха неподвижни, вперили погледи в него. Куори извади пакета с цигари и ги почерпи. 2 мъже си взеха по цигара. Шефът ви вътре ли е? Попита Куори. По-възрастният мъж се изкашля леко. Той идва и си тръгва, когато иска. Не товари и не разтоварва. Но е добър във вземането на пари. Куори кимна съчувствено. Вие наблизо ли живеете? Попита той. Човекът го изгледа неспокойно. Вие полицай, нали? Видях ви, когато вие идвали тук миналия път. Аз нямам проблем с вас, отвърна Куори. Отдавна ли сте тук? Аз от 2 години. А той? Човекът посочи срамо към младежа. 3-4 седмици. Още тъгува по дома. Съжалявам, каза Куори. Наблизо ли живеете? Защо? Просто се интересувам. Както вече казах, не съм тук, за да ви създавам неприятности. Не просто наблизо, ние живеем в тази дупка. Надолу по стълбите. Без прозорци. 7 души. Не ви е лесно. Той седна на дивана и мъжът приседна до него. Младежът се извърна с гръб към тях, дърпайки жадно от цигарата си. Куори извади снимката на Дин Рив и я показа. Шефът ви каза, че не е виждал този човек. Мъжът се изсмя подигравателно. Проклет лъжец. Куори видя лъч на надежда. Значи сте го виждали. Ами да. Той е идвал тук.
Ами да, каза отново мъжът. И е купил фризери от вас. Три или четири. Два пъти идвал тук. Кога беше това? Мъжът свира мене. Преди месец. Преди два месеца. В брой ли плати? Тук само в брой. Мъжът разпери длани и никакви въпроси. Той с какво превози фризерите? С бус. Ние му помогнали да ги натовари. Какъв беше бусът? Какъв? Какъв беше на цвят? Бял. Това беше по-скоро въпрос. Не видяхте ли регистрационния номер? Човекът го изгледа с празен поглед. Той каза ли ви името си? Защо да го прави? Значи, не. Добре. А да ви е казал къде живее? Човекът бавно поклати глава. Младежът допуши цигарата си и хвърли фаса на пода. Въпреки, че беше доста хладно, той беше облечен с тънка тениска. Беше му студено и беше гладен. Много е важно, каза Клори. Нямате ли какво друго да ми кажете? Съжалявам. Може би другият мъж ще знае. Другият мъж. Приятелят му. Клори си поедах и попита бавно. Той е бил с друг човек. Лен. С човек на име Лен. Така мисля. Лен чий? Той отново свира мене. Той идва тук с колела. Често го виждам. Лен продава колела. Аха, ефтино. Крадени, каза Клори и веднага съжали. Нещо друго да ми кажете за този Лен. Знаете ли къде живее? Не. Той с кола ли идва тук? С бус. Сив бус. Или бял. Мръсен. Как изглежда? Едър. Много едър. Дълга коса, ето такава. Той спусна длани около лицето си и после назад към тила си. Конска опашка. Татуировки по цели ръце. Какви татуировки? Просто татуировки. Много. Добре. Младежът се обърна и се наведе към приятеля си, говорейки му нещо тихо и бързо на език, който Клори не можа да разпознае. Какво казва? Казва, че трябва да тръгваме. Почакайте. Клори измъкна портфейла си и извади банкнота от 20 лири. Той им я подаде заедно с пакета цигари. Още един въпрос. Този Лен, той кога идва? Когато се случи. Идва ли е напоследък? Преди няколко дни. Шефът ви дали знае как можем да го открием? Мъжът въздъхна и погледна към Клори така, сякаш той беше глупаво дете, което нищо не разбира. Той не знае нищо, той не казва нищо. Но може да разполага с име, с адрес. Мъжът за трети път свира мене и след кратък размисъл каза. Видях го в кръчмата. Видели сте Лен? Да. Коя кръчма? Трите пера. Къде се намира? Тук наблизо. На широката улица. Един път ли сте го виждали? Няколко пъти. Клори се изправи. Благодаря, каза той и му подаде още една банкнота. Вие не казвай на шефа, че аз казал това. Не се притеснявайте. Той кимна на двамата и излезе на улицата. Кръчмата Трите пера напомни на Клори за кръчмите, в които дядо му го беше водил като малко момче. Той трябваше да седи навън с пакет чипс и чаша Кока-Кола, но когато вратата се отвореше, отвътре се показваше един непознат и любопитен свят. И сега беше същото, само дето липсваше мъглата от тютюнев дим. Нямаше прясно сготвена храна, нито излъскани до блясък дървени подове. Навсякъде беше застлано с линолеум, виждаха се снимки с автограф на Боби Муър, играли на автоматите беширен надпис, който обещаваше във вторник вечер да има стриптизьорка. Мъж и жена на около 60 години седяха на една маса с халби бира. Клори се приближи до бара. Една млада жена седеше отзад и гледаше в телефона си. Косата й беше руса и обръсната от двете страни на главата й, така че розовото на скалпа й прозираше. Тя имаше пиърсинги на ушите, веждите, носа и долната си устна. Имаше и татуировки по целите ръце, по врата и малки точковидни татуировки по бузите. Клори си поръча чаша чай и след малко напитката с махагонов цвят беше пред него. Тук е доста спокойно, каза той. Жената не отговори. Един мой приятел се отбива тук, продължи Клори. Казва се Лен. Не е нужно да съобщавате името си, за да си поръчате нещо за пиене, каза жената. Това ми хареса, отбеляза Клори. Имате чувство за хумор. Той разтвори служебната си карта, остави я на плота, а до нея сложи снимката на Дин Рив. Искам да знам дали сте виждали този човек. Това е всичко. Погледнете я. Жената се наведе напред и заразглежда снимката толкова отблизо, че той усети парфюма и сладникав аромат, примесен с мирис на изгоряла гума.
Това е Лен, така ли? Попита тя. Не, Лен е приятелят му. Виждали ли сте този на снимката? Може би, отвърна тя неопределено. Може би, това дали е, или не? Това означава не знам. Изглежда съвсем обикновен. Има стотици като него. Добре. Познавате ли човек на име Лен? Много едър, с конска опашка, с татуировки. Познавам един, който изглежда по този начин, отвърна тя с нежелание. И се казва Лен. Да. Често ли идва тук? Мисля, че съм го виждала няколко пъти. Не съм тук през цялото време. Кога за последно е бил тук? Не знам. Преди 3 дни? Преди седмица? Преди няколко дни. Той прибра служебната си карта и снимката и остави служебната си визитка. Ако го видите, обадете ми се. Когато излезе навън, Клори звънна на Дъгдейл и му разказа какво беше открил. Трябва да поставим там човек, каза той. В случай, че Лен се появи. Предполагам, че лесно може да бъде забелязан, той е едър мъж с татуировки и конска опашка. А защо не и самият Рив? Могат да седят отвън в кола. Добра работа си свършил. Звезда, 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 звезда. 41. Фрида се загледа в Лола, която лежеше на големия диван в дневната и гледаше в тавана. Косата й беше мазна, кожата бледа, а погледът й празен. Не искам да прозвуча като майка ти, каза Фрида. Тогава не дай. Но тук има спортни уреди. Можеш да вдигаш гири или да потренираш на велоергометъра. Ускореният пулс ще те накара да се почувстваш по-добре. Това е мит, каза глухо Лола. Правени са проучвания по темата. Подложили група депресирани хора на експеримент. Част от тях тренирали, а друга – не. Нямало никаква разлика. Или пък можеш да прочетеш някоя книга или да нарисуваш нещо. Права си, каза Лола. За кое? Звучиш като майка ми. Или ако искаш да поговорим, можеш да ми кажеш всичко, което пожелаеш. Ти си уплашена. Разбира се, че си уплашена. Но аз ще те пазя. Може би ще ме пазиш по начина, по който си опазила приятеля си. Лола погледна към Фрида, за да види ефекта от думите си. Но изражението на Фрида не се беше променило. Не беше моя работа да го пазя, отвърна невъзмутимо Фрида. Вече се бяхме разделили. За колко мислиш, че може да се купи този имот? За 5 милиона? За много повече. Намирам се на място, което струва 5 милиона лири или 10 милиона лири. Той е със собствена фитнес зала, а аз се чувствам все едно съм в затвора. Сега разбирам защо хората се самоубиват в килиите си. Знам какво си мислиш, че съм като скучаещо дете в дъждовен ден. Не си мисля това. Както и да е, ти ми взе телефона, но ти самата използваш Фейсбук и си говориш с приятели. Не използвам Фейсбук и не си говоря с приятели. Тогава какво правиш? Разглеждам една карта на лондонските реки. О, твоите проклети лондонски реки. Тя забеляза намръщената физиономия на Фрида. Какво има? Не знам, каза Фрида. Гледам картата и усещам, че има нещо. Какво е това нещо? Мисля си, че съм направила грешка. Как така? Ти предрече, че той ще хвърли нечие мъртво тяло в Беверли Брук, и той точно това направи. Ти беше права. Да, изрече бавно Фрида. Бях права. Лола се изтегна отново на дивана. Фрида взе лист, хартия и химикалка и както беше направила предишния път, начерта проста схема на реките. Първо нарисувала катушещата Темза. После започна от северо-запад и нарисува река Флийт, продължи на запад и нарисува река Тайбърн, река Уестборн и Каунтърс Крийк. Южно от Темза, в посока запад, нарисува Беверли Брук. Придвижи се на изток и нарисува Уандъл, река, която твърде добре познаваше. Тук се поколеба. Вместо да продължи още на изток към реките Фалкън и Ефра, тя прокара химикалката си отново над Темза, на запад от Каунтърс Крийк, и очерта малка кривообразна линия надолу към Темза при Хамърсмит. Стамфорд Брук. Беше забравила този поток. Но какво значение имаше това? Може би Стамфорд Брук беше твърде незначителен за Дин Рив, за да се занимава с него? Или може би някъде там имаше тяло, което още не беше открито? Фрида чу един глас. Това не беше гласът на Лола. Гласът беше в собственото й съзнание. Какво значение има? Казваше и той. Ти предрече какво ще направи Дин Рив и беше права. За какво се тревожиш? Но имаше нещо, което й обягваше, и точно това я тревожеше.
Постепенно мисълта, която я тормозеше вече дни наред, сега започна да се избистря, подобно на размазан образ, който става все по-ясен, твърд и студен. Чувам плъховете, промълви Лола. Къде ги чуваш? Не знам. Но чувам ясно как бягат с ситни стъпки и как драскат с ногти. Може да са под дъските на пода, или в стените, или в тавана на стаята. Нощем затварям очи и ги виждам, с гъста козина, с остри зъби, с червени очи и с дебели опашки. Хората минават с коли край тази къща и тя се появява пред погледите им бяла, красива и елегантна, а отвътре гния и се руши и е населена с плъхове. Фрида се приближи, седна до Лола на дивана и сложи ръка на челото й. Нямам треска, ако това си мислиш. Фрида я огледа внимателно, сякаш и беше пациентка. Фрида беше психотерапевт. Нейните пациенти говореха, тя ги слушаше и се опитваше да им помогне да превъзмогнат своята тревожност и душевна мъка, да се избавят от разрушителните си мисли и навици. Тя също така знаеше, че говоренето има определени граници. Някои пациенти бяха като къща, в която гори пожар. Безполезно е да мислиш за украсата и мебелите в стаите. Длъжен си да изгасиш пожара. Такива пациенти се нуждаят от успокоителни, които да отложат душевната им болка за няколко часа или за няколко дни. Или може би имат нужда да прекарат известно време в психиатрично отделение, за да се изолират от външния свят, където трудно се справят. Фрида ясно осъзнаваше, че точно в този момент разговорите не биха помогнали на Лола. Само още няколко дни, каза тя кротко. Вече сме почти на края. Лола обърна главата си и я погледна. Фрида продължи да говори. Мога да ти взема лекарства. Такива, които ще ти помогнат да спиш. Не е това. Проблемът е в убитите хора. Не мислиш ли за тях? Не ги ли виждаш, когато си затвориш очите? Ще има още жертви. Още и още, и още. Не, каза Фрида. Няма да са толкова много. Ще има само още. Една жертва. Още една жертва. Коя ще бъде тя? Аз, естествено. Лола стана и се втренчи в нея. Ти това ли искаш? Искаш да му се принесеш в жертва? Не го искам. Той го иска. И ти мислиш, че ако... Лола млъкна, а после изрече с усилие. Мислиш, че ако те убие, ще спре? Ще спре да убива други хора? Фрида се наведе към Лола, протегна ръката си и погали косата й, сякаш Лола беше малко дете, което се е събудило от кошмарен сън. Да, Лола. Точно това мисля. Тя се изправи. Ще отида да направя чай. Най-добре е да е Билков. От Джинджифил. Ти искаш ли? Да, искам. От него ще се почувстваш по-добре. Вече казах да. И така, Фрида излезе от голямата дневна и отиде в трапезарията, която те не бяха използвали, защото масата и столовете бяха проядени и мръсни. Оттам влезе в кухнята в задната част на къщата, напълни чайника с вода и го включи. Докато го чакаше да заври, тя погледна през задния прозорец. Там се виждаше павирена улица, на която по-рано най-вероятно е имало конюшни, а сега на тяхно място се издигаха тези прекрасни къщи. В мивката имаше две керамични чаши. Фрида ги изми и сложи по една чайна торбичка с джинджифил във всяка, заля ги с вряща вода и ги разбърка с чайна лъжичка, докато водата се отсвети в кехлибарено жълто. Миризмата на джинджифил действаше успокояващо. Тя мина с двете чаши през трапезарията и отиде в дневната. Лола не беше там. Фрида я повика, но не получи отговор. Тя отпи глътка от джинджифиловия чай. Той все още беше горещ и опари устните й. Фрида се приближи до предния прозорец и я видя. Лола, облечена сяке, вървеше, залитайки по улицата. Тя правеше своето малко бягство, вдишвайки жадно свежия въздух, носейки се насам-натам като пияна. После влезе през един от входовете на Ридженс парк и изчезна зад оградата от храсти. Фрида погледна към двете чаши, които държеше. Изведнъж изпита желание да ги хвърли на пода и да ги струши на малки парченца. Но после и хрумна, че собственикът изобщо нямаше да узнае и нямаше да го е грижа, ако се счупят. Някой друг може би щеше да дойде да живее тук и щеше да му се наложи да почисти счупеното, а това нямаше да е честно. Ето защо тя сложи двете чаши на пода. Когато Лола влезе в парка, тя се огледа наоколо. После тръгна бързо към една жена на средна възраст, която се разхождаше с две кучета. Тя им хвърляше топка за тенис, която те трябваше да донесат. Жената погледна Лола с смесица от неодобрение и безпокойство.
Лола се зачуди защо, но после се сети как изглежда със своите мърляви дрехи и немитата си, мазна коса. «Извинявайте», каза Лола. «Съжалявам, че ви безпокоя. Изгубих си телефона. Трябва да се обадя на една приятелка да дойде да ме вземе. Бихте ли ми услужили с вашия телефон? Само за минута. За по-малко от минута». Жената се поколеба. «Много е важно», каза Лола. Очите й се напълниха със сълзи, а гласът й потрепери. «Добре. Щом е за малко». И тя й подаде телефона си. Лола се отдалечи на няколко метра и се обърна с гръб към нея, така че жената да не може да я чуе. Тя набра номера, който беше запомнила. Знаеше, че ще го помни до края на живота си. Лола почака известно време. Той може би нямаше да отговори. Едри сълзи се затъркаляха по бузите й. Те влязоха в устата и тя усети соления им вкус. Над главата й прилетя самолет, който оставяше бели следи по есенното небе. Сърцето й думкаше силно, сякаш всеки миг щеше да изскочи от гърдите й. Отсреща се чу гласът му, плътен и мек. «Лола е», каза тя. Той мълчеше, чуваше се само дишането му. За момент Лола си помисли, че няма да може да произнесе думите. Те бяха в устата и тежаха като камъни. Тя си пое дълбоко дъх, който отраска гърлото й. «Ние сме на Ривингдейл терас 18-та». «Да, Ривингдейл терас». Фрида казва, че вие ще убиете само още един човек. «Да, разбира се, че има предвид себе си. Трябва да вървя». На Лола й беше трудно да се движи. Тя си представяше как лежи на влажната трева между нападалите листа, свита на кълбо, и чака всичко това да свърши. Искаше и се да изчезне. Искаше и се земята да я погълне. Тялото й сякаш не беше нейното и тя сякаш не принадлежеше на тялото си. Всичко вътре в нея сякаш се трошеше. Тя остана неподвижна за няколко мига, опитвайки се да възстанови равновесието си. После тръгна обратно към изхода на парка. «Лола». Тя подскочи и се спря. Беше Фрида, която й протягаше ръка. «О, извинявай», успя да каже Лола с дрезгав глас. Фрида със сигурност щеше да забележи, че нещо не беше наред. «Имах нужда да подишам чист въздух». Фрида се усмихна и я хвана за ръката. «Знам», каза тя. «Това е най-скъпото място, където някога съм живяла. И най-неприятното. Когато те видях как бързаш по улицата, осъзнах, че трябва да го напуснем». Лола погледна Фрида, която беше приметнала по една чанта през всяко рамо. «Да напуснем къщата. Сега ли?» изрече тя невярващо. «Още сега. Защо да чакаме? Имам някои неща, които трябва да си взема. Взела съм всичко. Но, аз нямам сили за още едно пренасене, Фрида. Тук наистина е ужасно, но какво ще бъде следващото място? Да тръгваме. Ще го обсъдим в движение», отвърна Фрида и поведе изпълнената с нежелание Лола обратно в парка, а след това двете поеха в южна посока. «От опита ми с пациенти знам, че когато някой започне да си представя как по него лазят плъхове, докато спи, значи е време да си смени жилището. Но смяната на жилището не е начин да си решиш проблемите. Трябва да ги решиш там, където са». Лола се спря. Погледът ѝ беше безумен. «Струва ми се, че където и да отида, все ще има плъхове. Сигурно са били в съзнанието ми. Да се върнем в къщата. Моля те». «Всъщност, аз винаги това казвам на моите пациенти. Можете да се местите от място на място, но проблемите ви все ще са с вас», отвърна Фрида. «В този случай обаче ще направя изключение. Плъховете бяха истински. Сигурно има и хлебарки». Те тръгнаха отново и Лола се остави на Фрида да я води, влачайки краката си през листата. «Къде отиваме?» попита тя. «Пак ли ще трябва да се свържем с някой от твоите приятели?» Кийган беше предвидил, че нещо такова може да се случи и ми даде ключ за едно друго жилище. «Сега можем да отидем пеша до там. И двете имаме нужда от движение». Фрида отметна глава назад и каза по-скоро на себе си. «По-късно сигурно ще завали дъжд. Силен дъжд, който да прочисти въздуха». Те стигнаха до югоизточния край на парка и тръгнаха по Юстън Роуд. Мястото беше така мъчително близо до дома на Фрида, даже опасно близо. Някой би могъл да я познае. Те пресякоха шосето и постепенно се отдалечиха от оживения трафик, движейки се по малките странични улици около сградите на университета. Този маршрут и беше добре познат от честите и разходки в безсънните нощи.
Двете минаха край терасовидните къщи, край еднообразните червени жилищни блокове, край малките хотели, докато накрая стигнаха до една малка къща в единия край на неголям площад. Фрида отключи входната врата и те влязоха вътре. Интериорът беше нещо като имитация на семейна къща. По стените имаше гравюри. Имаше хол с диван и два фотьойла. В задната част имаше кухня и малък двор, който опираше в стените на големи сгради. Но нямаше нищо, което би могло да бъде нечия собственост. На рогоската зад вратата нямаше никаква поща. Нямаше телевизор, нито телефон. Каква е тази къща? Попита Лола. Сякаш е бутафорна къща, в която се снимат сцени от филми. Мисля, че моят познат я използва за хора като нас. Какво означава хора като нас? Хора, на които им се налага да се скрият за известно време. Те са много повече, отколкото предполагаш. С какво точно се занимава твоят познат? Трудно е да се обясни конкретно. Той е нещо като консултант по ръководенето на определен вид дейности. Какво ще кажеш за това жилище? По-добро е, нали? Лола се огледа наоколо. Права си, отвърна тя. По-добро е. Радвам се, че напуснахме онази къща. Деда можех да напусна и себе си. Звезда, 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 звезда. 42. Същата вечер Фрида се зае да приготви супа от мускатна тиква. Кухнята беше чиста и почти празна. Имаше една голяма и една малка тенджера, тиган за готвене, грил тиган. Порцелановите съдове бяха бледо-зелени и всички бяха в комплекти от 4 броя, 4 големи и 4 малки чинии, 4 купи. По същия начин бяха комплектовани приборите за хранене и стъклените чаши. Тя беше купила още уиски и наля по един пръст за двете им, слагайки мълчаливо едната чаша пред Лола и отпивайки от своята, като едновременно с това наряза тиквата и я изсипа в сгорещения тиган. Докато тя се пържеше, Фрида наряза хляб и подреди масата, а после отвори лаптопа си и го включи. През цялото време Лола седеше мълчаливо, с отпуснати рамене и празен поглед. Фрида се съсредоточи пред екрана на компютъра и се зачете в новините, като в същото време говореше, без да вдига поглед. Когато в шаха стигнеш до финалната игра, така наречения ендшпил, всичко се променя. Останали са само няколко фигури. Пешката може да бъде силна като царицата. Те се обикалят една друга, препречват си пътя, взаимно се защитават, дори блефират, опитвайки се да намерят начин да победят. И това е финалната игра. Да. Какво смяташ да правиш? Фрида не отговори. Тя стана и бодна тиквата с вилица, за да се увери, че е омекнала. Тук няма миксер, каза тя. Ще трябва да я намачкаме с вилица и да добавим бульона. Можеш ли да свършиш това? Какво? Можеш ли да смачкаш тиквата с вилица? Лола? Предполагам. Пини си уиски. От него ще се разплача. Не е толкова лошо човек да си поплаче. Не. Не бива да плача. Това ме кара да се чувствам така, сякаш съм се разпаднала. Тя погледна Фрида с широко отворените си по-детски очи. В буквалния смисъл. Като че ли стомахът ми се разгръща. Оплашена си. Да. Ето. Смачкай тези парчета тиква. Фрида извади парчетата в чинията и бутна една вилица в ръката на Лола. Започна да наблюдава как Лола покорно забива вилицата в меката жълта сърцевина. Спомни си първия път, в който беше срещнала Лола, колко наивна и простодушна беше, как говореше каквото и падне. Спомни си как импулсивно я беше прегърнала, казвайки колко много съжалява за всички тежки изпитания, през които сигурно е преминала. Сега Лола седеше на масата, без да продума. Беше отслабнала, кожата й беше потъмняла, а въгълчето на устата си имаше херпес. Косата й имаше нужда от измиване и подстригване. Дрехите й бяха мръсни. Фрида забеляза, че ноктите й бяха изгризани до кръв. Тя взе вилицата от ръката на Лола и отмести чинията. Достатъчно, каза меко Фрида. Благодаря ти. Тя направи супата, накрая добави йогурт и сипа на Лола пълна купа. Яш. Лола бръкна с лъжицата в гъстата течност и колебливо я поднесе към устата си. Хапна половин лъжица и я остави обратно в купата. Гладуването няма да ти помогне, отбеляза Фрида с строг тон. И си вземи хляб. Лола хапна още няколко лъжици от супата и бутна купата настрана. Гади ми се, каза тя. Чувствам се зле. По-добре да си легна. Утре на обяд можеш да си хапнеш от супата. Сега ще ти направя чай. Благодаря.
и тя излезе от стаята. Фрида разтреби и почисти. След това излезе в малкия двор с чашата уиски. От тъмното небе заваляха едри капки дъжд. Тя постоя така няколко минути, наслаждавайки се на дъжда, който мокреше лицето й, и на мириса на есен, който той донасяше. След малко влезе обратно в къщата, направи чай и занесе една чаша на Лола, която се беше свила като пашкул в леглото си, с придърпани завивки над главата. «По-добре ли си?» попита Фрида и остави чашата на нощното шкафче. Изпод завивките се чу неопределен звук. «Добре. Ще се видим утре сутринта. Но ако имаш нужда от нещо, аз съм в съседната стая». Лола лежеше неподвижно и чу как вратата леко се затвори след Фрида. Лампата на стълбищната площадка изгасна. Тя придърпа коленете си още по-нагоре и сложи длани на лицето си. Затвори очите си и потъна в мрак, отвори ги, а наоколо пак беше мрак. Тя чуваше дъжда, който тропаше по прозорците. Колко близо беше до момента, в който щеше да каже на Фрида? Безброй пъти беше усещала как думите напират да излязат от устата й. Представяше си голямото облегчение, което щеше да изпита, веднъж щом си отвореше устата и започнеше да говори. Представяше си как Фрида я слуша, поглъща думите и я освобождава от непосилния й товар. Но досега не беше проговорила и не трябваше да го прави. Не трябваше. И както правеше всяка нощ, докато лежеше в мрака с затворени очи, заслушана в собственото си дишане, Лола отново започна да си спомня. Беше получила онзи личен имейл от Джеси, реши да отиде в квартирата си, без да казва на Фрида, защото Фрида, разбира се, щеше да й попречи. Лола изстена тихо под завивките, мислейки си за това как всичко щеше да бъде различно, ако само. Звезда. Когато отвори вратата на жилището, което деляха двете Джес, тя веднага усети по-различната миризма. Тогава си помисли, че Джес е пушила, въпреки че се бяха разбрали вкъщи да не се пуши, но не му отдаде особено значение. Изкачи тичешком стъпалата, викайки Джес по име, очудена, че приятелката й не се обажда. Нали точно тя беше казала, че е спешно? В дневната нямаше никого, нито получи отговор, когато се провикна през затворената врата на Джес, и Лола отиде в своята спалня, за да си вземе малко багаж, можеше да го направи, след като и без това беше там. Тя тъкмо си беше взела часовника, който баба й беше подарила за 18-тия й рожден ден, и го слагаше на ръката си, когато чу някакъв звук. Слаб звук, който я накара да се обърне. «Джес», провикна се Лола. «Ти ли си?» И тя отвори вратата на спалнята си и отиде в дневната. Тогава светът ѝ се преобърна. Той се наклони и се превърна в нещо съвсем различно. Дори сега, докато лежеше свита на кълбо в леглото, тя отново усети с всичките си сетива как страхът беше нахлул и се беше разлял в тялото ѝ като токсична течност. В дневната видя Джеси един мъж, който я държеше изправена. Лола забеляза широко отворените й очи, които я гледаха с неописуем ужас. Ръката му беше на устата й, черната й коса се спускаше по пръстите му. В стаята беше съвсем тихо. В другата си ръка мъжът държеше нож, опрян в гърлото на Джес. Острието му натискаше бялата й кожа и по него се стичаше тънка струйка кръв. Никой не говореше. Никой не помръдваше. Лола видя, че мъжът я гледаше право в очите и се усмихваше приятелски. С частица от съзнанието си тя го разпозна като мъжа край канала, мъжа, чиято снимка беше в телефона й. Името му изплува в паметта й. Дин Рив. Тя се намираше в дневната на жилището си с Дин Рив, който беше опрял нож в гърлото на приятелката й и се усмихваше така, сякаш беше очарователна изненада да се срещнат по този начин. «Здравей, Лола», каза той накрая. Джес помръдна неспокойно, но той само я стисна по-здраво. По шията й се търкулна едра капка кръв. «Радвам се, че си получила съобщението ми». Лола искаше да протегне ръката си, за да не залитне, но вместо това стоеше, замръзнала от ужас, в средата на стаята. Искаше да извика, но гърлото й се беше сковало от страх. «Искаш ли да направиш нещо за мен?» каза Дин. Тя кимна с усилие няколко пъти, все едно беше дървена кукла, чиято кръгла глава подскачаше нагоре-надолу, дърпана от конец. «Добро момиче. Но аз ще те улесня. Твоите мама и татко, Дейв и Карл, които са в онова малко селце близо до Малага. Нали не искаш да им се случи нищо лошо?» Този път тя завъртя силно главата си и косата й се блъсна в бузата й. Очите на Джес продължаваха да я гледат. «Знам, че не искаш. И нищо няма да им се случи, ако ми помогнеш.
но ако не ми помогнеш, знаеш ли какво ще стане? Той продължаваше да се усмихва. Кафявите му очи я гледаха дружелюбно. Разбира се, че не знаеш. Не и преди да съм ти показал. Гледай внимателно. След това, съвсем спокойно и без да сваля поглед от нея, той плъзна острието през гърлото на Джес. В първия момент нищо не се случи, но след това гърлото изейна зловещо и от него рукна тъмна кръв. Той пусна тялото и на пода. Лола продължаваше да стои, вцепенена от ужас. Тя не се притече на помощ на приятелката си и не се опита да я спаси. После неведнъж си беше повтаряла, че с нищо не би могла да й помогне и това беше самата истина. И все пак, тя не се беше помръднала от мястото си и беше гледала отстрани, докато Джес лежеше на пода, гърчейки се като риба на сухо. Езикът на Лола се беше сковал и тя стоеше безмълвна. Видя как в очите на Джес се спуска мъгла. Това беше краят. «Ще ти кажа един номер», продължи невъзмутимо Дин. «А ти трябва да го запомниш». И той й беше написал един телефонен номер и я беше накарал да го повтори. Тя го беше повтаряла до тогава, докато той реши, че е напълно удовлетворен. Това беше номерът, на който тя се беше обадила от пробната, докато живееха в онази къща, пълна с котки. Това беше номерът, на който тя се беше обадила от туалетната на гара Сейнт Панкрас, докато Фрида говореше с човека с ледения поглед. Това беше номерът, на който тя се беше обадила онази сутрин, докато беше в Риджънтс Парк. Беше сигурна, че ще го помни до последния си час, двойките от цифри, които беше повтаряла, докато Джес я гледаше с невиждащи очи. Сега тя се страхуваше да говори, за да не би тайната да се изплъзне от устата й, и понякога дори неволно я притискаше с длан. Често усещаше върху себе си погледа на тъмните очи на Фрида, обръщаше се и излизаше от стаята. Защото всеки път, когато усетеше порив да каже цялата истина, тя чуваше гласа му, който бавно и тихо казваше: «Твоите мама и татко, Дейв и Карл, които са в онова малко селце близо до Малага». Фрида беше казала, че това е финалната игра. Лола просто искаше играта да приключи. Но след като приключеше, коя щеше да бъде тя? След всичко, което беше направила? Звезда, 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 звезда. 43. Долан беше изпил две кенчета Red Bull, беше изял едно пакетче солени фъстъци, беше изпушил 4 цигари и въпреки това се чувстваше едновременно превъзбуден и сънлив. Следващият път щеше да си вземе сандвич, термос с кафе и голяма бутилка минерална вода и по-често щеше да си изпъва краката. Вече беше твърде късно за това, отвън валеше като из ведро и дрехите му щяха да подгизнат само за няколко секунди. Въздухът в колата беше влажен и спарен и той отвори съвсем малко единия прозорец. В този момент група мъже минаха покрай него и се отправиха към входа на Тритепера. Те вървяха сгушени и с наведени глави, а един от тях, който беше в средата, носеше малък чадър, по чиято счупена спица водата се стичаше като чучур. Непознатите бяха четирима, но този отляво привлече вниманието му. Куори беше казал, че мъжът, за когото се оглеждаше, е едър. Този мъж беше едър и широкоплещест. Куори беше казал още, че мъжът има дълга тъмна коса, вероятно вързана на конска опашка. На светлината, която дойде от кръчмата, когато те отвориха вратата и влязоха вътре, Долан успя да види, че дългата тъмна коса на мъжа беше небрежно вързана отзад на конска опашка. Куори също така беше споменал за татуировки, но за това Долан трябваше да влезе вътре и сам да се увери. Той излезе от колата и стигна на прибежки до кръчмата, усещайки как дъждът се стича надолу от яката му. В Тритепера беше пълно, едни седяха на масите, други стояха прави до бара. Но не беше трудно да види човека, който може би беше лен. Той стърчеше с цяла глава над останалите. Долан пристъпи по-близо. Да, мъжът наистина имаше татуировки, които се подаваха изпод дългите ръкави на ризата му. Долан отиде до входа и извади мобилния си телефон. «Мисля, че е тук», съобщи той с тих глас на Куори. «Поръчай си питие и го наблюдавай, но не предприемай нищо, преди да съм дошъл. Да не би Рив да е там». Долан леко се паникьоса, не се беше сетил, че някой от другите мъже слен може би беше Дин Рив. «Той е с група мъже. Ще ги огледам». «Огледай ги, но не прави нищо. Ще дойда там веднага, щом мога». Пътуването отне на Куори половин час. Имаше някаква катастрофа и движението беше силно затруднено. Когато влезе в Тритепера, видя Долан, който стоеше до бара и отпиваше по-малко джинджифилова бира. Той все още ли е тук? В другото помещение играе дартс.
От Риев няма и следа. Кори отиде там, седна в страни и наблюдава играта, докато тя свърши. После стана и пристъпи напред. Самият той беше доста висок, но в сравнение с другия беше по-скоро нисък. Лен, попита Кори. Мъжът го изгледа от високо. Какво искаш? Кори се представи. Повечето хора се стряскат или заемат отбранителна позиция, когато неочаквано се сблъскат с полицията. Лен изглеждаше напълно безразличен. Чух, че може би можете да ни помогнете, каза Кори. Кой ви каза? Значи вие сте Лен. Може би. Как е фамилното ви име? Лен го изгледа равнодушно и каза. Смит. Смит. Име като име. Кори погледна неспокойно към мъжете, които ги наблюдаваха. Може ли да поговорим на по-уединено място? Защо? От тук, моля. В първия момент Лен не се помръдна и мъжете наоколо също не помръднаха. После той свира мене и излезе с Кори от кръчмата, а Долан ги следваше на разстояние. Дъждът беше спрял, но все още беше влажно и ветровито. Те застанаха близо до задния вход и до големите метални кофи за смет. Лен го погледна безучастно. Кори се наведе към него, така че да може да види ясно лицето му и му показа снимката на Дин Риев. Познавате ли този човек? Не съм сигурен. Не се шегувам. Познавате ли този човек? Лен въздъхна. Това е Бари. Изражението на Кори остана непроменено. Бари беше името, с което Дин Риев се беше представил на Джефри Кърнан, когато той го беше наел да му изгради вътрешния двор. Знаете ли къде живее? Защо? Имате ли адреса му? Не. Хайде стига толкова. Изръмжа Кори. Отекчаваш ме и ми губиш времето. От тук нататък има два начина да продължим. Ти ми даваш адреса му и си казваме чао. Или не ми даваш адреса му, аз те вземам със себе си и ти обещавам, че ще направя всичко възможно да превърна живота ти в ад. Ще започна от това, че ми даде фалшиво име, и то ще бъде само началото. Не е забранено човек да се нарича както си иска, каза Лен и в гласа му се прокрадна безпокойство. Нека аз да реша това. Лен повдигна леко рамене. Той живее в една квартира над дюнерджийницата на главната улица. Ако все още е там. Той се изсмя късо. Бари не обича да се задържа задълго на едно място. Неспокоен тип. Коя главна улица? Фист Хам. От парка нагоре. Нямаш ли номера на къщата? Жилището му се намира над мястото, където правят дюнери. Има цял ред малки магазинчета, където продават всякакви стоки. Точно до дюнерджийницата има магазин, в който се продават препарирани животни. На витрината има голяма птица. Имаш ли номера на мобилния му телефон? Ние не сме чак толкова близки. Нещо друго, което би искал да споделиш? Не. Кори посочи с ръка. Дай си личните данни на колегата Долането там. Също и номер за контакт и адрес. И ще трябва да постоиш при него за известно време. Защо? Може да изпиташ внезапно желание да се свържеш с Бари. Вече ви казах. Нямам телефонния му номер. Да, да. Дори и така да е, остани при Долан, Лен. Кори се обади на Дъгдейл. Имаме вероятен адрес. И той му разказа онова, което му беше казал Лен. Усещаше възбудата в собствения си глас, която го караше да звучи дрезгаво, но Дъгдейл запази обичайното си спокойствие. Паркирай отпред и остани там. Изчакай, докато дойда. Звезда, Фрида лежеше в леглото и знаеше, че няма да може да заспи. В далечината се чуваха коли, а по някое време се чу една лисица. Все още валеше, но не така силно. Тя обичаше шума на вятъра и на дъждовните капки, особено когато лежеше в тъмното в своята малка къща. Тя не беше толкова далеч от тук, Фрида можеше да отиде пеша до там за няколко минути. Тя затвори очи и си представи как отваря синята входна врата и влиза в антрето, където ухае на пчелен восък за полиране, а после в хола, където камината е заредена с дърва, а шторите са спуснати за през нощта. Всяко нещо е на мястото си. На перваза на кухненския прозорец е поставена саксия с босилек, а в ателието на таванския етаж я очаква скицникът и, върху който е оставен подострен молив. Котаракът се е свил на един от фотьойлите или в долния край на леглото й. Той отваря едно жълто око, а после отново го затваря. Купнежът по дома я изгаря отвътре. Фрида чу звук, подобен на стенание. Това беше Лола, от другата страна на стената, която също не можеше да заспи. Горката изгубена Лола,
повлечена от водовъртежа на угнетяващи събития. Но скоро всичко щеше да свърши. Ние всички сме просто листа по дърветата. Есента наближава. Звезда. Куори лесно намери дюнерджийницата. Тя беше точно там, където я беше описал Лен. Но беше трудно да се паркира отпред. Имаше автобусна спирка, двойна жълта линия, светофар. Той, разбира се, беше полицай. Можеше да покаже значката си и да паркира където пожелае, но щеше да му се наложи да обясни защо, а това усложняваше нещата. Ето защо той паркира колата в страни от главната улица, на малка алея между жилищните сгради, и се върна обратно. Застана срещу дюнерджийницата, в която се виждаха тинейджери, скупчени около штанда. Куори погледна към апартамента над нея. Прозорците бяха тъмни. Вдясно имаше магазин за употребявани стоки, стопанисван от благотворителна организация, който по това време беше затворен, но на витрината му се виждаше препарирана катерица. Вляво имаше мини-маркет, а на тротуара пред него върху щандове бяха наредени плодове и зеленчуци. В съседство имаше магазин за спортни стоки, а до него – магазин за домашни потреби. И двата бяха затворени за през нощта. До тях се виждаше малка павирена алея. Куори пресече главната улица и показа снимката на Рив дюнерджийницата и в мини-маркета. Хората само поклатиха отрицателно глава. Когато излезе от мини-маркета, Куори видя Дъгдейл да стои на отсрещната страна на улицата, облечен в тъмно пълто, с ръце в джобовете. Той пресече и отиде при шефа си. Двамата извървяха няколко метра и спряха в един вход. Е, попита Дъгдейл. Има голяма вероятност, отвърна Куори. Доверяваш ли се на източника си? Той разпозна Рив, той ме насочи към това място и го описа съвсем точно. Има ли някой в жилището? Вътре е тъмно. Ти какво мислиш? Можем да го наблюдаваме. Ще изчакаме Рив да се появи. Дъгдейл сбърчи чело. Очевидно идеята не му допадаше. Не знам, каза той. Рив може да се е преместил и да се окажем в задънена улица. Куори видя как Дъгдейл дъвче долната си устна, мислейки усилено. Съжалявам, но нямаме време да чакаме. Ще извикам оперативна група и ще разбием вратата. Може би ще открием нещо. Токувиш и той се окаже вътре. Дъгдейл бръкна в джоба си. Има ли вход отзад? Не знам. Прескочи отсреща и се погледай. В никакъв случай не трябва да го изпускаме. Ако има заден вход, може да поставим на пост някой от колегите за всеки случай. Куори пресече отново улицата и се отправи към малката павирена алея, която беше забелязал преди това. Там беше паркиран малък бус, а зад него имаше две големи метални кофи за буклук. Той мина край тях и видя, че зад магазините минаваше тясна неосветена улица. Куори си помисли, че в миналото тук може би хората са оставяли конете си или са доставяли въглища на обитателите. Улицата беше запусната. В началото и се виждаше напукан паваш, а по-нататък настилката липсваше и се виждаше само пръст. Докато вървеше, Куори преброи сградите. Първата беше железарският магазин, до него мини-маркетът с купища препълнени торби за смет, от които се носеше отвратителна миризма на развалена храна. След това беше дюнерджийницата. Да, помисли си Куори, щяха да им трябват двама души, които да се оглеждат наоколо. Той посегна да си извади телефона и точно тогава забеляза с крайчеца на окото си някакво движение, но вече беше късно. Когато ударът го връхлетя, той по-скоро го видя, отколкото усети. Всичко стана бяло, появиха се червени искри, тялото му започна да пулсира. Не, той не падаше. Просто земята се приближи към него и той заби лицето си в пръста. Носът и устата му се напълниха с нея, имаше дори по езика му и той усети вкуса й. Последва втори удар, но не разбра в коя част на тялото му се стовари. Докато лежеше там, усещайки вкус на кръв в устата си, Куори си помисли, че това беше Дин Рив. Дин Рив беше тук до него, надвесен над него, и му нанасяше жестоки ритници. Той можеше да го залови, можеше да се превърне в герой, а ето че сега Рив щеше да избяга, убийствата щяха да продължат и той щеше да бъде глупакът, който не го беше усетил и сега не можеше да направи нищо. Куори се чу как стене. Това ли беше? Това ли чувства човек, когато умира? Не беше чак толкова страшно. Осъзнаваше, че не може да направи нищо, за да се защити. Тялото му сякаш вече не му принадлежеше. Нищо не зависеше от него. Той просто трябваше да почака всичко да свърши. Това, което се случваше с него, беше нереално.
Постепенно сетивата му започнаха да се събуждат. Усети болка, която започна да се разлива по цялото му тяло, а на определени места започна да става нетърпима. Дясната страна на лицето му, гърдите му, кракът му. А пръстта в устата му го караше да кашля и да плюе. Но дори и сега той не можеше да се помръдне и му беше трудно да разсъждава. Кори се опита да извади телефона си, но не успя и отново потъна някъде. По едно време усети светлини в тъмното, някакви ръце бутаха и хващаха тялото му. Той се опита да каже нещо, но от гърдите му се изтръгна единствено стенание. 10 минути по-късно всичко пред очите му вече беше по-ясно. Той лежеше върху носилка в една линейка с ярка неонова светлина. Усещаше болка, бодежи и спазми. Един парамедик почистваше гузата му с нещо, от което на Кори му се поиска да изкрещи. Той избърса сълзите от очите си и видя, че Дъгдейл седи срещу него. Съжалявам, изрече Кори с хриптящ глас. Езикът му беше надебелял и едва се обръщаше в устата му. Много съжалявам. Не го видях. Дъгдейл безпомощно поклати глава. Не, Дан. Ти не си виновен. Виновният съм аз. Той беше в ръцете ми, а аз го изпуснах.